Nej, nej, nej. Не, може да почнем. Така, предния път ви обясних отгоре-отгоре за Visible спектрума и за радиочастотите като цяло. Как казах, тук не сме технически университет, не съм дължен да ви обяснявам какво е радио и как се предават данните по него, но по принцип, все пак, за нашия курс е тук трябва да знаем някакви основни неща. Първото много важно нещо е тая червена чертичка къде стои, да знаем, че ние работим с микровълни. И второ важно нещо е, като знаем, че работим с микровълни, microwave е пределно ясно какво е, доста от нас го имат в кухните си. И това ще продължим нататък после, защо е важно. Каналите са ни разделени по... Не е този начин, но аз честно казвам, предпочитам по този начин да си ги представяте каналите, като един канал е, да кажем, само ето тази част от нашето питие в случая. Освен това, трябва да имате предвид, че този канал се шерва между всички, които използват wireless спектрума в момента. Т.е. ако от едната страна някой изпраща някакъв сигнал, този сигнал е на този канал. Ако ние можем да го чуем, то значи канала в момента е зает, защото ние чуваме някакъв сигнал. Представете си го като хвърляне на камък по повърхността на водата и да прави жабки. Сега, ако камъка стигне до нашата локвичка, то ние ще видим камъчето. Това е нашия сигнал и така най-лесно може да си го представите. Тоест, ако има 10 човека, дето хвърлят камъни, които могат да стигнат до нашата локвичка, имаме малко проблем, защото локвичката може да не е достатъчна за всички камъни. И точно това е проблема с wireless спектрума, че на практика това е отворен, по никакъв начин не може да го ограничите. Грешка не по никакъв, но е по-сложно. И да кажем, ако искаме да имаме wireless в тази зала, но да нямаме никъде другаде wireless, това означава ние тази зала да я направим Faraday в кафес. Надявам се всеки от вас е наясно с концепцията. И освен това, трябва да имате предвид, че когато направите една зала, стая или каквото и да е, Faraday в кафес, имате друг проблем. Сигнала, това, което ви обяснявах за Ethernet кабела, когато е много силен, той може да се отрази в RG конектора и да се върне обратно и да зашуми кабела. Ами с радиото това е 100% постоянен ефект. От изключително много неща, да не от всичко, от изключително много неща се влияе радиосигнала и поради тази причина, на практика, като направите тази зала Faraday в кафес, вие с излъчването на сигнал от вашия компютър създавате веднага шум, защото този сигнал, да кажем, че сигнал излиза от нашия болт, този сигнал ще се удари в стените на тая чаша и ще се върне обратно към нашия болт, но той е в същия канал, на същата частота. Съответно имаме проблем. На тази частота вече сме изпратили информация и трябва да изчакваме това ехо да изчезне, което създава проблеми за предаването на данни, т.е. забавяне. Колкото и не да можем да изпращаме ние, колкото повече изпращаме, толкова по-голямо ехо се получава и принципа на резонаторите, мисля, че го знаете, резонанс като се получи, става много кофти, защото той се увеличава се и се увеличава вълната и в един момент от времето просто нямате изобщо възможност да изпращате сигнал в този канал. Така, важното от тая картинка, което искам да запомните, ето е това нещо, силата на сигнала. Ако два радиопредавателя изпращат в един и същ момент, на една и съща частота, частотата е това нещо, това означава, че имаме две еднакви вълни. Това на човек, трети човек, който слуша в момента, т.е. един приемник и двама трансмитъра, двата трансмитъра ще изпращат еднаква частота, обаче приемника ще получава една частота с ехо. Тоест втората няма да бъде изцяло същата, защото
са много малко трансмитерите, които предават на абсолютно еднаква частота. Другото, което е, трябва да имате предвид, че тази вълна, тя на практика се разсейва в разстоянието. В по-голямо разстояние тя е по-разсеяна, т.е. частотата не може да усетите на сигнала достатъчно добре. И когато имате двама трансмитера на една и съща частота, се получава така, че на практика на втория неговия сигнал, неговата частота малко по-насам стига. Т.е. тя е пак в диапазона, така че да може да наречем, че това е същата частота, но е малко по-нататък и съответно получателя получава двойно по-широк канал, двойно повече информация, което е това ехо, което сме чували по телефона, примерно. Така, физическата среда, това мисля, че няма да го обяснявам. Така, това мисля, че го обясних предния път, ама пак ще го припомня. Wireless има протокол за предаване на данни. Този протокол, говорим си тук за физическо ниво, не за как по-нагоре е ориентиран, как са ориентирани фреймове и така нататък, а изобщо говорим на физическата среда, как да я използваме. Физическата среда на една нормална мрежа, по принцип ни е един UTP кабел или BNC кабел или оптичен кабел, в wireless-а това ни е всичкото пространство, което имаме. И тъй като очевидно, както ви казах, с камъчетата има един проблем с това кой слуша и кой изпраща едновременно, има процедура, по която ние можем да получаваме или изпращаме данни. Може да получаваме по всяко време, обаче, за да може да изпратим информация, следваме простата логика. Чувам ли някой на канала в момента? Не, не чувам. То тогава изпращам, готов съм да изпратя. Изпратил ли ми е някой clear to send сигнал? Да, изпратил ми е, то тогава мога да изпращам данни. Не ми е свободен канала, чакам да проверя да се освободи. Никой не ми изпраща clear to send, то тогава чакам да се освободи и повтарям цялата процедура. Така, това е в повечето случаи, това е в Infrastructure Mode. Какво е Infrastructure Mode? След малко. Така, стандартите за 802.11 са от IEEE, съответно можете да отидете и си ги прочетете. Специално тези от IEEE мисля, че трябва да си ги купите. Те са около $200, който иска да чете. По принцип тези стандарти ви трябват, ако искате да правите две неща. Едното е девайси, които да работят с съответните протоколи, като този протокол описва това нещо и съответно как изглежда информацията, пакета, който е ready to transmit и clear to send и така нататък. Такава техническа информация има в този стандарт. Второто нещо, за което ще ви трябва стандарта, ако наистина искате да прочетете как изглеждат данните, за да може да направите софтуер или друг хардуер, който да изпраща данни в този стандарт. Освен това, трябва да знаете, че има едно нещо, което се нарича Wi-Fi Alliance, т.е. Wi-Fi значчето, ето ни е познато на абсолютно всички, то е трейдмарк на ETL Wi-Fi Alliance. И те правят едно единствено нещо, дават ви възможност да се сертифицирате, като предлагат един сертификационен процес, в който вие давате вашия девайс или софтуер на тях и те го тестват да проверят дали спазва стандартите на IEEE и кой точно стандарт спазва, всичките възможности на стандарта ли спазва и тогава те ви казват да, имаш право да сложиш Wi-Fi знака на всички твои продукти или специално на този продукт, зависи как сте се разбрали там. Освен това, тези хора се грижат освен за сертификация и за интероперабилити, т.е. ако излезе един девайс, който поддържа нова функционалност, която е от нов стандарт, то тази функционалност проверяваме доколко е възможно тя да се поддържа заедно с старите стандарти, т.е. стария ни девайс, който имаме, примерно LAN карта в нашия лаптоп, дали ще може да се върже с новия wireless, който имплементира някаква нова функционалност в wireless стандартите. Това е много важно за Wi-Fi Alliance и като цяло за мрежите,
да имате някой, който казва да ги урязва малко, така че да имате възможност да ви работят и старите и новите мрежи едновременно, поне известно време, докато изцяло мигрираме към новия стандарт. Последното нещо е early standard. Това ви е ситуацията, където повечето от вас сте запознати, какво е N стандарта на 100 мегабита и нагоре. Обаче този N стандарт в началото изобщо не беше стандарт. То беше просто един драфт, когато една фирма си измисли как да се възползва от wireless spectrum по по-добър начин. И те си го имплементираха на своите девайси и описаха какво са направили при тях си. След което го дадоха на EAA и на Wi-Fi Alliance и това много дълго време беше точно early standard, защото на практика то не беше стандартизирано и не беше минало целият процес, но вече когато мина целият процес, когато се стандартизира N стандарта наистина, на практика вече имахме сигурно 500-600 девайса, които ги продаваха различни производители, които поддържаха този стандарт. Тоест, това е много важно нещо, защото всеки един от тия производители, вместо да има своя версия на съответното нещо, си е говорил постоянно с Wi-Fi Alliance и тия хора са казвали, вижте тук какво направиха, вижте там какво направиха, за да могат всичките девайси накрая, които са N, които казват, че са N, да могат наистина да си говорят. Защото първите девайси, които бяха N стандарт, не можеха да си говорят. Наистина тези първите, които бяха Cisco и Dealing, доколкото си спомням, съм виждал, те не можеха да си говорят на тия години. Просто използваха wireless spectrum по малко по-различен начин, за да направят едно и също нещо. Накрая вече обаче всички тия девайси работеха по един и същ начин. Така, стандартите. 2007 ние, да кажем, първия Wi-Fi стандарт, който ние познаваме до сега, 802.11. Това е Wi-Fi стандарта, т.е. начинът по който се предават данни по радиомрежа. Обаче този стандарт има подразделения, подточки, A, B, G, N, така нататък, всички тези буквички са буквите на early стандарта, който е бил преди това нещо да е било стандартизиран. Тоест, някой ако ви говори за G стандарт wireless, няма такова нещо, имате wireless, който е 802.11. G стандарт няма, има G early стандарт или то е още proposal, draft, но няма такъв стандарт. На практика стандарта ви е само един, 802.11. Всяка година обаче, когато нов драфт е прият, също има и някой от драфтовете вече е приключил с всичките тестове, процедури по стандартизация и съответно той влиза директно в 802.11. Тоест 802.11 всяка година нараства. Разбирате ли? С нови функционалности, като например повечето от вас не са чували, че WPA2 и драфта, или пък W е допълнителен Protection Management стандарт на драфт. Никой, не повечето хора изобщо не се запознаете с тия неща. Освен това имаме допълнителни стандарти за аутентикация, които някои от тях са в IEEE, оттам произлизат. Има няколко, които са proprietary, които изобщо няма да ги видите другаде, освен на девайса, който сте си купили от съответната фирма. И също имаме няколко драфта, които все още се разработват. Едното ви е Mesh Networking, за което ще говоря малко повече, и работа с външни мрежи, wireless мрежи. Тоест, имате... Да, това е последния ред, U стандарта. Internet Networking with External Networks. Така, проблем. В този диапазон, частотен диапазон, който ние наричаме банд, в който работи Wi-Fi, на практика има и други протоколи, които работят. Тоест 802.11 е много хубав стандарт, само дето 802.11.1, както виждате, е Bluetooth и всеки от вас знае какво е Bluetooth. Има един друг, който се нарича ZigBee, което е също стандарт за работа, комуникация на девайси на близко разстояние по радиочастоти. И имате сега един по-новичък, последните 3-4 години навлиза по-сериозно,
NRF 24.0.1.0.2, който аз не можах да намеря самия стандарт, за да ви го извадя, но просто сетих, че той работи на абсолютно същите честоти. Защо се работи в същия банд? Това е много важно нещо да го разберете. Значи в Европа имаме един частотен диапазон 2,4 ГГц и един друг частотен диапазон в 5 ГГц, които са свободни. Какво значи свободни? Това означава, че всеки гражданин на една държава може да си купи девайс и да почне да предава или да приема на тези частоти. Всички останали частоти във всяка една държава, без изключение, са регулирани от държавата. Тоест, вие ако искате да предавате информация на каквато и да е друга частота, вие трябва да примените един процес, чрез който вие си купувате на практика една частота. Примерно, както телевизиите си купуват частота, на която да предават цифрова телевизия, еди кой си канал, или радията, както си купуват частота, на която да ги слушаме в колите. Абсолютно същото нещо важи и за wireless-те. Тоест, ако искате вие да си направите канал, който да е само за вас, и ако някой ви го зашумява, държавата да е длъжна да го глоби, и тук си говорим наистина за по-сериозни глобички, не 200-500 лева, на практика вие трябва да минете по този процес да си купите чистота. Освен това, трябва да знаете, че тъй като това частотите са отворено нещо, съответно във всяка една държава има държавни документи, които дефинират кои са частотите на военните, кои са частотите на полицията, на пожарна, болници и летища. Съответно, тези документи по принцип би следвало да са достъпни, в България специално са достъпни и вие можете да ги свалите от интернет да видите тия частоти всичките. Съответно, ако някой си купи частота, по принцип комисията за защита, т.е. комисията по съобщенията, ако беше радио и КРС, обаче какво беше регулиране на съобщенията. Тази комисия се занимава с продаването на практика на частотите и по принцип тя публикува на техния си сайт кои частоти на практика са заети в момента и освен това ви казва кои са и свободните за използване. Този диапазон от 2,4 ГГц е много използван диапазон, точно защото е free. Така, ето ни ги частотите. Аз предния път обясних за каналите. Каналите на практика представляват точно определена частота. Банда е съвкупност от няколко частоти, т.е. банда ни би бил на 2,4 ГГц, това ни е 2,412 до 2,472. Това е 2,4 ГГц банд. 5 ГГц банд е малко по-различен, защото зависи в кой континент се намирате. Примерно в Европа, по принцип, това е 5,170 до 5,320. А в Щатите мисля, че беше 5500 до 5700. В Китай има още един 5 ГГц, който е свободен за използване, само че не съм го записал тук. Да? Ами, там има проблем. Примерно в Америка 13-ти канал е забранен канал. Т.е. частотата, на която е 13-ти канал, което е 2,472, е частота, за която ако те хванат, могат да те губят. И то много. И, там горите бяха от 10 000 нагоре долара. И в България са от около 4 000 нагоре лева. Това е опасно, проблемно и много тъпо, но да кажем, че ако ви хванат първия път, няма да ви се сърдят чак толкова много, като покажете девайса, че пише ЕЛУ и те ще ви кажат, да, ама такъв девайс не трябва да го пускате в щатите и не се договорим, окей. В момента, в който го пуснете отново на 13-ти канал и пак дойдат до вас, е тогава вече няма да се договорите и ще си платите глобата. Там, за разлика от при нас, не е толкова лесно да бутнеш на някой. Второто, там се записват, че първи път са идвали при вас. Като дойде в това групчика, където за първ път ви виждат, няма да кажат, ама Антон ви е за първи път. Няма такова нещо. Та тия частоти, особено 2,4 ГГц, е на практика същата частота, на която работи магнетрона, така се нарича устройство, дето генерира микровълните в микроволновата печка.
Само дето магнетрона не го интересува точно в кои мегахерци работи. Разбирате ли? То е 2,4 нещичко си, така като има, да кажем, един диапазон от 500-600 мегахерца, което е доста голям диапазон. Просто зависи не колко на мотки са направили днеска китайците, дали са искали да работят или не и така нататък. И може да се получи, че на практика микровълновата ви работи точно на частотата на вашия wireless или на частотата на съседа. Тоест, като си включите микровълновата, имате ебахти проблемите. Така, тия канали тук, да обясня ли пак кое какво значи? Добре, значи един канал ние, е това заштрихованото в сивичко, един канал ни е 22 МГц. Обаче, ще се върна на ето е този слайд, т.е. един канал ни е от тук до тук 22 МГц. Това му е... Ох, не, грешка. Така, това ни е вълната. Един канал ни е 22 МГц, което означава, че имаме 22 повторения, ни е целият канал, т.е. 22 такива вълни синусоиди могат да пристигнат при нас, т.е. толкова гледаме. На практика, идеята на това нещо е, че те ви идват 22 така подредени и вие знаете всяка една на каква частота идва, т.е. те са с различни частоти. Едната идва с тази частота, другата идва с по-къса или по-дълга, в зависимост на кой ви се пада канала, секунда. И на практика те се подреждат няколко и вие получавате данните от това цялото нещо. И са 22, а не 20, както ще видите за другите, защото се оставят две синусоиди, празно място за буфер, така че ако се зашуми много сигнала, да имате между този канал и следващия канал някакво буферно място. Милиона, добре. По-лесно е да обяснявам като в единично число, така по-лесно се си го представят колко, так 22. Защото са наистина 20... Да, милиони са, просто... По-лесно е така. Аз затова се извадя толкова прости картинки, защото иначе ако извадя истинските, това тук нищо няма да ви говоря. Точно, защото не сме в технически университет и няма нужда. Другото важно нещо е, че така са избрани каналите, че на практика вие в един канал, ето ни го първи канал, в един канал имате части данни от следващите канали, защото втори започва от тук, трети започва от тук, четвърти започва от тук. Грешка, значи това ни е втори, трети, да, четвърти, ето това ни е пети и тук е това ни е на първи края му. Идеята е, че те се направим така, че вълните да не се застъпват, да не си пречат, да може девайсите да ги разпознават коя вълна коя е. В същия момент обаче в един канал, на практика в този частотен диапазон, който имаме на 2,4 ГГц, можем да поберем максимум 3 канала, които не се застъпват. Тоест, когато се прави мрежа, е хубаво не да гледаме какви wireless има наоколо и да пускаме само на 3 канала да има. Едните да бъдат на единия, другите на другия, третите на третия и да ги редуваме така в разстояние. Факт е, че в реалността такова нещо няма. Тоест в реалността съседа си го направил на първи канал, другия видял първи го направил на втори, съседа от горе решил, че ще го направи на шести, съседчето от отсрещния вход го направил на седми и така нататък. И вие на практика не можете да намерите канал, на който няма данни. Тоест на който няма други излъчватели. И тази картинка е с трите канала, които са първи, шести, единайсти, е много пожелателно да ви се случи да имате такава ситуация, да няма никой да излъчва на тия частоти наоколо, да си е пуснал wireless. Защото всички останали означава, че ето ни е локвичката, това ни е един канал, ето ни е локвичката. В тази локвичка, като имаме на втори, на трети и на четвърти канал информация, която се предава, че даже и на пети, тази информация зашумява малко или много канала. И защо това е проблем? Ако вие чувате изключително слабо вашия wireless router, и тук си говорим, ето това е силата на вашия сигнал, ако той ви е много слаб, т.е. е тук е така,
има някой друг, който излъчва на друг канал, но горе-долу във вашия влиза. На практика и тук е така, ще имате много ехо, което вашия wireless router може и да може да се справи с него, може и да не може да се справи с него. В момента, в който не може да се справи с него, той трябва да помоли за повтаряне. Не? Какво? Не те чух. Не? И се продължава така многократно. Не, не може да се представите, нали, ако гледате наистина техническата информация, която се предава по wireless мрежите, ще забележите, че тази техническа информация в някои случаи може да бъде повече от половината от канала. И това е проблем. Сега тук е тия стандарти ABGN. Първо, A стандарт е на 5 GHz, а B стандарта ви е на 2,4 GHz. А стандарта им е било лесно да го направят, обаче не им е било много лесно да го направят ефтино и затова този стандарт на практика не навлиза супер много. Но той показва, че това е възможно и че ще работи много добре. След това без стандарта навлиза много сериозно, защото било по-ефтино да се направят такива кварцове на 2,4 и им излизало по-ефтино отколкото на 5 и много бързо се популяризира това нещо. След което обаче, не, като го виждат, не, че на 2,4 работи доста добре, решават да направят, да компресират малко повече информацията, да го кажем, и се появява G-стандарта, който също е на 2,4 GHz. При което не ни предавате, а стандарта ви беше до 11 мегабита, без стандарта ви е до 24 или беше нещо такова, G-стандарта ви е до 54. N-стандарта се появява и те казват, ние имаме 2,4 GHz, обаче имаме и 5 GHz, ще ползваме 5 GHz, на през 20 MHz са каналите там, и ще ползваме освен това и 2,4 GHz. Като, тъй като използва и двата спектрума, и двата банда на 2,4 и на 5, на практика N-стандарта така или иначе поглъща в себе си G-стандарта. Тоест, и двата, всеки рутер, който поддържа N-драфта, задължително ви поддържа и G-драфта. B и A не е нужно да се поддържат като отделни стандарти, поради простата причина, че, както ви казах, те са мържнати всичките стандарти, тъй като Wi-Fi Alliance иска интероперабилити между стандартите. Всеки един на практика надгражда на другия, така че да не го чупи. И не, имаме N-драфт wireless router, той поддържа A, B, G, N. Съответно, може да поддържа скорости от 1 мегабит до 300 мегабита, примерно. Важното тук е, че аз сега като ви говорих за тая техническа информация, какво правят всичките wireless рутери? Когато техническата информация почне да става супер много в една мрежа и те почват да намалят скоростта, с която работят всички останали девайси, към които са вързани. И по този начин, така, ако имате много зашумен, много зашумено място, може да, дори на канал, който се повтаря даже, е възможно вие да се свържете с друга машина, като просто използвате по-малък рейт на предаване на данните. Тоест, по-рядко ще изпращате данни. Не? Това е цялата работа. И когато имате не, канала, целият ви позволява 54 мегабита, на практика да кажем, че половината или повече от половината от това е техническа информация заради зашумяване, заради много девайси и така нататък. Останалите, да кажем 20 мегабита, те се разделят между всички девайси и тях, примерно, бейс станцията им казва всичките на по 1 мегабит, за да може да се вържете към мен и да обменяме някакви данни. Така, тук е нещо ясно. Добре. Wireless средата ни като цяло няма никакъв дизайн. Просто причина, че не, то е точно като аудио вълните. Не. Аз като викам, по-силно като викам, ще ме чуят по-назад. Като говоря по-тихичко, ще ме чуят само отпред. И така, идеята е, че аудио вълните, принципно единственото нещо, което им пречи, са физически обекти.
като тези физически обекти могат да им пречат много или могат да им пречат малко. Представете си пак с аудиото. Вие ако викате отвътре в една кола, все пак, защото викате, хората отвънка ще могат да ви чуят. Обаче, ако вътре в тази кола шепнете, на практика никой няма да ви чуе, то е просто причина, че физическата среда около вас спира тези вълни. Абсолютно същото нещо важи и за радиовълните, като разликата обаче е, че радиовълните имат много по-голям процент на пробиване на такива физически обекти. Тоест, през дърво, през стъкло, пластмаса и така нататък, много по-лесно пробива информацията. Тоест, ние затова не предаваме данни чрез музика, не ги предаваме с аудио, не ги предаваме по радиовълни. Така. Така. Освен това, трябва да се има предвид на параметрите на нашата среда в момента и на предавания от нас сигнал. Първо, какво се има предвид на прозрачност? Колко средата, в която вие предавате, колко не ви пречи на практика за предаване на радиочастота. След това, зависимост от процента на прозрачност на околната среда, на нещата, които ви пречат, може би ще ви трябва различна сила на сигнала, за да може ни... Той колкото е по-силен, така както е с аудиото, ако викаме по-силно, ще се чуваме по-силно извън колата. Така е с радиото. Когато се предава по-силен сигнал, той просто се чува по-добре, по-надалече. Обаче пък, по-силният сигнал автоматично пречи на тези пък, които са много близо до съответния излъчвател. Абсолютно същото нещо го имаме и с аудиото. Нали? Вие ако стоите до тонколоната в една дискотека, няма да се наслаждавате толкова много на тая музика, колкото ако стоите на няколко метра поне от тая колона, където вече чувате нормално съответната музика. Същия проблем го имат и всичките радиоприемници. Ако предавате сигнала с много висока мощност, това нещо, което ще се случи, че вашия wireless девайс, той може да приема до някаква точно определена мощност на този сигнал. След тази мощност, той получава права черта до тук и надолу. Тоест, това тук е право за него. За простата причина, че сте стигнали абсолютния максимум на съответния елемент. И това нещо изкривява сигнала, като това кривене води до неточни данни, които получавате, съответно нужда от постоянно повтаряне. Повтори, не те разбрах. Така нататък. Всички сме се говорили в дискотека, знаем за какво станала. Абсолютно същото нещо, само че си го представете, че се случва постоянно и в този момент. Така. Освен това, разпространението на сигнала. Разпространението е много странно нещо с радиовълните, защото те не са точно като аудиото, могат да преминат през някакви предмети, обаче те им също могат и да ги заобиколят. Важното нещо е, че също те се отразяват. Примерно, една дървена маса, но си говорим от истинско дърво, тя може да... Дървена маса, дето от пластмаса не сте ли виждали? Що ми се смеете? Така, дървена маса имате и точно зад дървената маса слагате wireless router. Имайте преди, че дървената маса се явява тип огледало за радиосигнала, за радиовълните. Не е много силно огледало, но е огледало. В същия момент има и друго свойство. Дървото поглъща вълните, т.е. те част от вълните ще го заобиколят примерно, част от тях ще минат директно през него, а трети ще се останат само вътре в него, т.е. вълните, част от тях няма да преминат нататък, защото дървото ги е погълнало. И не е само дървото, има много такива материали, които точно това правят, поглъщат сигналите. Има и примерно метала е един такъв материал, който когато го облъчвате с радиовълни, той ги поглъща и обикновено специално с радиото, ако метала е свързан към земя, директно ги поглъща и те изчезват. В други случаи, когато метала не е свързан с земя,
метала има някакво насищане на друго свойство, което е насищане на тия радиовълни, след което той почва да ги пропуска пък максимално. Така че зависи, нали, там има едни други физики, дето не ги разбирам. Освен това, сигнала има едно друго нещо, затихване, т.е. по същия начин като с говоренето, колкото повече се отдалечавате от източника на сигнала, толкова по-тих е този сигнал за вас. Има девайси, които се грижат за корекция и увеличаване на сигнала, които са точно репитери за радиосигнали. И последното нещо, което е много важно, имате влияние, много голямо влияние от атмосферните условия. И тук ще ви кажа, не, за радио, не, тук няма да говорим за wireless, а ще говорим за нормално ham радио, т.е. след тия, дето си говорим да локи-токита. Едно такова, 5W, 5W е изключително много по принцип, но 5W са разрешени за радиолюбителите. Едно такова 5W, без голяма антена, т.е. с етонин, което е така 23 см антена, зависимост от атмосферните условия, може от Добрич да предава до Русия и крайните части на Украина без абсолютно никакъв проблем при по-лоши атмосферни условия. Защо по-лоши, а не по-добри? Защото радиочастотите, точно тези, се отразяват и при по-лоши атмосферни условия на практика те се отразяват и в морето и така се стигат до бреговете от другата страна. Тоест, може да си говорим и не, чувал съм за истории, които, хора, които си говорят с руснаци, наистина от другата страна на Черно море, но не и по как се говори това? Дължина на от запад на изток по дължина, нали така? Това е възможно само заради лошите атмосферни условия. По-хубавите атмосферни условия означават, че вашия сигнал не се отразява и съответно колкото е възможно да предавате, толкова предавате. И то е като аз да викам на едно поле и не, ако е само поле, нямам не в планината да имам ехо и така нататък. Колкото може не, да ме чуете, не, колкото силно викам, толкова надалеч ще ме чуете. Важното за wireless е, че огледалната и възможността на някои физически обекти да отразяват wireless сигнала на точно тези частоти е много интересен факт, който се използва в момента в България специално на доста места. Брат ми специално е правил един много готин трик. Имате два блока. Тия два блока нямат пряка видимост, обаче трябва да се прекара wireless връзка между тях. И той използва трети блок, който е на, да кажем, по-малко от 90 градуса разстояние между двата, като направите ъгъла през него. Той го използва за огледало, за да предава радиочастота, Wi-Fi и да има 100% качество на сигнала между тия две точки. И тук не си говорим за 100, 200, 500 метра, тук си говорим за, мисля, че беше 5 или 7 км. Той така си получаваше wireless-а доста дълго време. В къщи неговия си интернет беше така. И го беше правил това нещо на доста други клиенти, където се е налагал. Така че имайте преди, че има неща, тип панелен блок, които влияят изключително много на wireless сигнала. Тоест, сега ще се върнем на силата на сигнала. Ако вие в панелен блок си сложите wireless и това wireless, да кажем, го усилите и примерно сте взели някакъв по-мощен, дето е примерно 500 мВт wireless, което е изключително много, стандартните са на 100-200. Разбирате колко по-мощен. Това е нещо, като го пуснете на най-голямата мощност, в същата стая, в която се намирате, където вие wireless-а, вие най-вероятно няма да може да хващате wireless. Т.е. вие ще го виждате, но няма може да се вържете към него. До такава степен неприятности може да имате и не, това е простотия, която не, хем е простотия, хем в същия момент трябва да имате преди, че това е един вид атака. Защо? Защото ако някой е сложил wireless, вие нямате достъп до wireless, защото се намира е там на тавана. Обаче имате достъп примерно до стените. И решите да отидете, купите кухненско алуминиево фолио и го натръшкате по стените и го скриете по някакъв начин,
вие на практика ще зашумите стаята до такава степен, че лазер ще бъде юзабъл. Вие няма, може да е изключително секюр девайса, дето е там горе, разбирате? Най-сигурното нещо на света да е. Вие, ако може да контролирате environment около него, имате environment готиния трик, и ако не се усетят хората, примерно, аз знам за такава атака, която се е случва в Щатите, където хората, някакъв офис, са си повикали фирма да им пребради са офис. Фирмата, която е отишла да работи при тях, е била, да кажем, не се е занимавала с боядисване по принцип. И отишли и са сложили боя, която има метални нишки в себе си. На практика съм направили парата е в кафе в стаята. И това са го направили, за да могат да извикат след това друга фирма, която да отиде да им подмени wireless-те, защото не работи. И това нещо се е влушавало. И всяка една стая, като се е оправили, става по-зле и по-зле. До един момент, в който почти не е работило. Има такива неприятни атаки в wireless-а, които как да ви кажа, те просто сетили са хората и са го направили. Така, wireless стандарт 802.11 ви дефинира три различни вида начини на комуникация. Единият ви начин на комуникация се нарича ad hoc, при който вие възвате само два компютъра, т.е. в тази wireless мрежа не могат да си говорят повече от тия два компютъра. Представете си го като кроснат кабел на Ethernet. Просто кроснат. Този кабел няма хъбове, няма свичове, просто сте двете машини. Същото нещо на wireless. Лошото е, че първо това нещо се случва, нали, е така във въздуха. Ето ви го. И всеки може да ви подслушва този трафик. И другото нещо е, че ако решите да направите такива 10, 20, 30, вие на практика умножавате служебната информация, която трябва да се предава в същия wireless спектрум и в същата околност, намаляте капацитета на този канал драстично. И съответно вие не можете да предавате. Ако са само два, не е никакъв проблем. Обаче ако са повече, изведнъж стават повече по два, по два, по два, които се предават техническа информация по-отделно и става сложно. Как работи, какво дефинира 802.11? Имате едно нещо, което се нарича Independent Basic Service Set, IBSS. Това нещо се използва, за да може вие да кажете, че вие предавате тези, вие сте тази станция, и другия също казва, аз съм и тази станция, и вие двамата си обменяте постоянно информация за коя станция коя е, коя как се чува. Това е мрежа без централно управление, т.е. всеки един от компютрите, съответно двата компютъра, трябва постоянно да следят информацията, която получават от другия и да аджъстват настройките си от другия. Само че това нещо веднага трябва да ви штраква в главата, че ако той си аджъства постоянно настройките от нещо, което е предадено по wireless, по въздуха, и аз мога да предавам такива данни. Първо, че ги чувам, и второ, че са технически не са криптирани, това са технически данни за канала. Вие може да ги подменяте тия данни. Представете си flow control атаката на кабела, която може да направите. Само че сега си я представете тая flow control атака на wireless, където никой не може да ви разбере даже откъде предавате в момента. И тогава нещата стават доста по-различни. Освен това, тя имате предвид, че станциите казват, че комуникират директно една с друга, но те на практика комуникират с един MAC адрес с друг MAC адрес. Тоест, тези, които изпращат, вие единствено трябва да си почнете да слушате или да си дигнете този MAC адрес на вашата wireless карта, за да можете да слушате тия фрейма. Ако искате да изпращате, вече само си изпращате данни от тях. Освен това, вие можете много лесно, освен че ги прихващате, да взимате MAC адреса на някой друг и с неговия MAC адрес да изпращате данни, които той не е изпратил или които е изпратил, обаче вие просто флудите канала с повече и е възможно и вашите данни да бъдат приети за верни вместо тези на другия компютър. Другото, последното важно нещо е, че между тия два компютъра в ad hoc
никога не е гарантирано, че ще имате свързаност. Тоест, единия казва, аз е тук правя мрежа. И аз почва да вика, аз съм мрежа XX, аз съм мрежа XX, и някой ако ме чуе, примерно в края на залата, друг вика, аз искам да участвам в мрежа XX, аз искам да участвам. И така, като си викат двамата, изведнъж се чуят. Обаче, ако един се премести, например, аз изляза от тази зала, отива примерно долу 200, он е дори да вика, че иска да участва в мрежа XX, аз долу изобщо няма да разбера, че той вика за това нещо. И с радиото очевидно малко по-различно, но същия принцип. Няма гарантирана свързаност. Така, много важно нещо за wireless-а е по принцип infrastructure мода, и този мод е начинът, по който по принцип ползваме wireless-а, защото много малко хора правят ad-hoc мрежа. Т.е. ad-hoc мрежата е когато нямате централна станция. Тая централна станция се нарича така, защото едно време така са работили телекомуникациите, разбирайте, base station се нарича това нещо, дето събира всичките канали, всичките, цялата информация на едно място и определя и казва, нали, след колко време ще се предава пак и така нататък. Тая бейс станция обаче е умалена от един огромен шкаф, разбирайте, сигурно и на половината на тая зала бейс станцията, първоначалните, е намалена до нашата wireless утречета, дето се събират, нали, не толкова е така пишка. Така че, тук съм сложил някакво wireless рутерче долу. Това wireless рутерче през известно време излъчва едно нещо, бекон, бикън, с което казва, ето това е wireless мрежата, към която сте се вързали. Моя MAC адрес е този и BSSID-то ми е ето това. Сега, оня механизъм за предаване на данни, т.е. ето е това нещо, тази процедура, на практика се използва в тази ни мрежа и този е на практика, този, който изпраща бекона, на практика човека, девайса, който казва clear to send, т.е. от него трябва да излезе пакета clear to send. Всички останали слушат този clear to send, т.е. всеки един от тях може да изпрати ready to send, ready to transmit информация, обаче само този, който получи правото от бекона да изпраща информация, само той ще изпраща в момента, т.е. изцяло ви зависи скоростта на мрежата от това, дето дава бекона, както обикновено. Така, инфраструктура мода, да. Ако само две машини. Значи, цялата медия работи по този начин. Ето и този компютър иска да предава информация. Иска да я предаде на този. Тъй като това тук е wireless мрежа, т.е. радио, а той вика. Готов съм да изпращам. И не чувам никой, значи не мога аз да изпратя. Може да чуя, че рутерчето е казал clear to send, обаче е казал, че clear to send примерно е този компютър. Защото той също е питал преди известно време, готов съм да изпратя. И на това, като му кажа аз, да кажем аз съм рутер, му казвам да, може да изпращаш, той си изпраща данните. Тия данни дали ще бъдат за рутера или за някой друг компютър от мрежата, няма абсолютно никакво значение. Всички компютри тук през останалото време чакат и са в ония цикъл свободна ли е мрежата. Тоест в този момент те или не са получили clear to send, или в момента виждат предаване на данни по медията. Съответно кабела в момента е зает, не и така го приема. И докато е зает кабела, не могат ни 5 човека да говорят по един същ кабел, телефонната ситуация. Не? Ако втори човек на същия кабел дигне слушалката, той ще чува другите хора по кабела как си говорят. И това е важното в ситуацията. Други въпроси? Да? Само ще въпрос. Реално това, което е получено, предоставя ли информация? Той повтаря ли информация? Не. Защото тази информация няма нужда да се повтаря. Ти се намираш в... Защо да повтарям? Следвай мисълта.
Готов съм да изпратя. Получавам клиенто сент. Ехо, чуваш ли ме? Защо след като аз съм казал ехо, чуваш ли ме, ти да повториш ехо, чуваш ли ме? Не, очевидно вече си някакви, всички сте ме чули, че съм казал ехо, чуваш ли ме. Разбираш? Не. Не. Значи идеята е, че двете устройства или се чуват, или не. Ако не представи си не ситуацията, да кажем, че това, което ти казваш, е лутърчето ни е тук, е така, където пише Wi-Fi Network. Едното устройство е тук, другото устройство е тук. Пряката връзка от тук до тук не е възможна. Какво? Значи, на практика всички, които могат да виждат бейс станцията, на практика могат да се чуват един друг. Така е направено по протокол, че ти ако можеш да чуеш бейс станцията, да можеш да чуеш и всички останали в тази мрежа. Сега, обаче, има предвид и нещо друго. Тая бейс станция, тя ако не ти е вързана, тя ти дава мрежа, тя на практика единственото нещо, което казва е кой може да говори в момента. Разбираш? Нищо повече не се случва. Тоест, тя казва кой може да говори и те си говорят самички. Така че това е съвсем нормално, но в 99% от случаите ти нямаш толкова много комуникация между машините на същия wireless, колкото комуникация имаш между тия машини през wireless-а към интернет. Това е основното нещо. Има един друг тип мрежи, които ще стигнем до тях, мешовете, при което при тях е малко по-различно. Така. Сега да продължа с Infrastructure Node. Basic Service Set-а по принцип е нещо, което приемете го като първо се предава като MAC адрес и този MAC адрес ви казва на този MAC адрес на практика се намира девайса, който изпълнява длъжността на Base Station, който ви раздава Basic информацията. За да може да идентифицирате една мрежа обаче, вие не използвате в Infrastructure Mode, вие не използвате Basic Service Set. Вие използвате Extended Service Set. SSID. SSID всички сте го виждали, всичките знаете какво е. Важното тук е, че така е измислен този режим на работа на wireless мрежите, че когато вие се вързвате към едно SSID, вашия wireless девайс, да кажем wireless картата ви, намира за това SSID, кои са всички BSSID-та, които чува. Тоест всички девайси, access point-и, които се чуват, които казват аз излучвам за това SSID. Тези девайси могат да слушат на един и същ канал, може да слушат и на различни канали. В повечето случаи се конфигурират да слушат на различни канали. И съответно, вашия wireless девайс сам решава на кое BSSID да се включи. Тоест, аз в тази зала, ако имам 3 wireless, 3 access point-а и моят лаптоп иска да се вържи към мрежата, която те анонсират, не, с която казват SSID-то ми е ето това нещо, то моя wireless девайс сам си избира на кой wireless рутер да се върже, като в повечето случаи принципът е прост, избира се този, който се чува най-добре. И ако има няколко, дето се чуват еднакво, то тогава се избира първия. И за по-простичко. И оттам нататък вие ръчно можете, ако желаете, да си смените wireless-а, на който вие се вързвате. Като това нещо... Опс, секунда. Е, сега ще ви покажа. Надяков, да, когато комуникираш с устройства на същия wireless, не минаваш през wireless, защото ти се намираш в същата медия, т.е. в същото пространство, в което се намират и другите устройства. Да, има възможност, наистина теоретична, при която и два лаптопа, които виждат wireless рутера, не могат да си предават информация, но това е рядкост. Аз лично не съм виждал такава ситуация. Така, секунда да ви покажа каквото имах да ви показвам. Конзоле.
presentation. Let's come down. Ниска матка. Не. Така. Така. Тук дали няма нещо, което е... Да. Еми, тук не са го направили така никъде, като гледам. Идеята е, че принципно тук трябваше да видим SSID-та, които се повтарят. И това се случва в някои ситуации, когато такава е направена мрежата. То тогава, като виждате multiple SSID-та, това означава, че имате multiple access point-и и BSSID-то на всеки access point е този MAC адрес. Когато вие се вържете към един wireless, на практика то веднага ви казва в IVA config информацията, сега от Windows не знам къде и на Mac, също мисля, че беше на IVA config. Тук ви дава SSID и отдолу ви пише също и access point, което ви е BSSID-то. Когато вие се преместите от едно място на друго в Infrastructure Mode и вашия wireless девайс открие същото SSID, но с по-хубав сигнал, то тогава, т.е. единственото нещо, което ще направи, е да си смени BSSID-то. Какво се случва на практика? И защо това работи и какво се случва? Защото вие, ако имате два wireless рутера, ако чувам аз в момента е този, но от другата страна чувам и още един и този другия ми е по-близичко, аз мога сам да реша на кой от двата чий бекон да ям. Разбирате ли ме? Той бекон на практика е в бика напише кое е SSID-то, кога може да изпраща и така нататък, т.е. чии команди clear to send да слушам. Дали ще бъдат на този или на другия wireless. Сега, ако са на един и същ канал, това обикновено е проблем, защото има проблеми с самите радиочастоти, защото в момента, в който чувате и двата, най-вероятно се намирате в една такава позиция, в която на практика може да се вържете нито към единия, нито към другия. Защото радиовълните просто си пречат, когато са на същия канал. Обаче, не е точно за това, хората като сетъпват по подобен начин wireless мрежата, слагат SSID-то тук, на единия го слагат на първи канал, на другия го слагат примерно на шести канал и на следващия го слагат на 11-ти канал. И това, което се получава е, че вече имате три wireless рутера, които работят на отделни канали, излъчват едно и също SSID, обаче wireless рутера чува и двете SSID-та и когато местите лаптопа, единия или другия wireless ви се чува по-добре. И в wireless router, wireless LAN картата ви решава сама на кое BSSID да вярва, т.е. чии clear to send команди да изпълнява. Ясно? Така, ако двата лаптопа се намират на две различни... Нека го нарисувам това нещо, за да стане по-ясно и по-лесно. Правим го така. Бе, това защо не се премести? Майка му. Зум. Не го искам на 105, искам го на 80%. Е. Дай. Добре, така. Взимаме го това нещо, копираме го и го слагаме и тук е така. Хоп. Ето ни го бекона тук, ето ни го това. Ситуацията е следната. Имате една възможност, когато говорим само за Infrastructure Mode, това означава, че за да може това нещо да работи, вашите два wireless рутера, е тук е така, тези двата, те трябва да могат да се... да имат физическа свързаност един с друг. Това е задължително в Infrastructure Mode. Тоест,
Тези два wireless-ута ще ви работят като switch, като знаят, че този MAC адрес го има в тяхната таблица. MAC адреса, към който изпращат, не се намира в тая wireless мрежа, защото вие не чувате този лаптоп, дето е тука, дето е на съвсем друга физическа мрежа, разбирате, защото този на практика изобщо не чува този wireless. Толкова го чуваше, най-вероятно ще бъде на него. Разбирате ли? Съответно, тъй като този е на този, на практика от тук нататък този wireless router знае кои MAC адреси са закачени на неговата, в неговата мрежа и този знае за кои MAC адреси са в неговата мрежа. И там играят ролята на свичове между wireless медията и wired медията. Ясно? Тоест, тук кабела е важната работа. Кабела ни помага да свържим тия две wireless мрежи. Има и друг начин, но в Infrastructure Mode, Managed, това е единствения начин. Тоест, двата wireless-а трябва да са свързани по някакъв начин, физически. И от тази нататък вече switch. Не е нужно да са на един и същ кабел. Може да са вързани на други switch-ове, не е проблем. Там просто вече минавате на switched мрежа, при което wireless-а ви, тук рутерчето ви, много добре знае, че пакета, който се изпраща, не е за девайс, който се намира в тази му част на мрежата и го бродкаста нататък. Което веднага трябва да ви навежда на мисълта на следващата атака. Щом той бродкаства от тук навътре, wireless-а винаги е вързан към някакъв switch. Не е така. Предния път си говорихме за атаки на Layer 2 и на Layer 1 за switch-овете. Еми, сега си представете, че вие сте в Layer 1-то и можете да правите каквото си искате като Layer 2 атака и да я предавате през wireless рутера към цялата физическа мрежа. Почвате ли да вързвате 2-2 мрежи? Как тия wireless изведнъж се оказвате бахти дупката на всяка една мрежа? И тук изобщо ще говорим даже за сложности, не, с криптиране и така нататък. Тук ще говорим за зашумяване логическо вътре на канала, на предаване на супер много пакети с MAC адреси някакви. Вие на практика може да запълните и MAC адрес таблицата на някой switch доста лесно през wireless. С уния 4 кадрите говорихме, че тях ги изпратите, които може да ги изпратите през wireless. Така. Ен Дяков, за какво криптиране говориш тук? Поясни, молете. Така, аз ще продължа нататък през това време. Какво? Да, по някакъв начин. Следващото нещо е това, ще преминем до него. Още нещо, което е важно, е принципно такива wireless, които са вързани точно по този начин, т.е. два wireless-а са вързани. Обикновено имат и протоколи, сега ако си купите по-хубави wireless-и, не говоря да дадете 100-200 лева за wireless, говоря да дадете 2-3 хиляди нагоре за wireless, е възможно, то тогава тези wireless-и, тъй като те много добре знаят какъв сигнал има от всеки един от компютрите, от които получават пакети, и този знае също за сигналите, когато аз хвана е този лаптоп, хвана е този лаптоп и тръгна да го мести нататък, мести се, трябва да го местя нататък. Тук все още се чува добре от този wireless, обаче почвам да чувам все по-добре и по-добре другия wireless. В същия момент аз съм все още закачен към и този wireless, поради простата причина, че първоначално съм се закачил към него и на мен просто ми отслабва в момента сигнала, но да кажем не ми е достатъчно силен сигнал от другата страна, така че да wireless драйвера сам да реши да свичне към следващия wireless за същото SSD. И в една такава ситуация през LAN кабел обикновено тия по-скъпи wireless-и, тъй като знаят за качеството на сигнала за всяка една машина, която има в тяхната мрежа и си обменят тази информация, т.е. тази им информация не стои само за тяхно ползване, а се обменят с всички девайси, с които са вързани в мрежа.
те автоматично тогава пък самия wireless, е тук е така, този, може да му каже на лаптопа, деасоциирай се от тази мрежа. И това е стандартна команда в wireless мрежата, която не е в протокола, която казва деасоциирай се от мене. Т.е. не работи повече на това SSID. Не на това SSID, извинявам се, на това BSSID не работи. Пробвай се да се вържиш наново, да намериш друго SSID. При което и на wireless е, като вече му е казано не работи на тоя, тъй като очевидно сигнала на тоя е по-добър, отколкото на другия, независимо, че не е минал границата, за да превключи автоматично. Сега, тъй като вече е деасоцииран от едното BSSID, ще отидеш в другия бекон и ще фане мрежата от там. Ясно? Това нещо се случва. И сега това пък, веднага трябва да ви навежда на мисълта за една друга много приятна атака. Добре, тъй като това е леер едно на практика атака. Не е точно леер едно, защото е по средата, има и MAC адрес там, това с BSSID-то. Какво се случи, ако аз, този компютър е тука, реша и бродкастна в същата wireless мрежа, на същия канал, един пакет, в който го насочвам към и тая машина и му кажа деасоциирай се от wireless. Сега не разбирате ли какво се получава. Аз сега искам да следете, че не е за този насочен пакета, а за абсолютно всички в тая wireless мрежа. И просто натискам бутончето и всички се разкачат. Все едно е да натиснете и да натиснете power бутона на свича. Абсолютно същото нещо с една много проста атака, която е пакет, който е стандартен, по протокол, чиято единствена работа е да му помогне в инфраструктурен мод, на практика го обръщаме наобратно и с точно това нещо атакуваме цялата мрежа, като каза и на всички деасоциирайте се. Само че това нещо, като го повторите една брой пъти, то освен че ще се деасоциира от всички BSSID-та, всеки един от, в wireless мрежата, те ще се деасоциират и от SSID-то. При което вече тогава ние ще видим това тук вратало, дето е на моя Linux примерно, или там на Windows, не си спомням какво е нещо такова, и то ще се опитва все още да се вързва към мрежата. Тогава ние на практика ще изгубим цяла свързаност. Не само ще ни се забави wireless-а, което ние всички сме виждали, ами на практика ще ни дропи. Което е много, много приятна атака, нали? И е много лесна. Ен Дяков, обясни, моля ти се, за да мога ти отговоря. Така. Тук нещо неясно. Тия всичките са някакви супер прости неща, пък аз още не съм стигнал до криптирането. Така, както ви казах, в повече случаи АП-тата се ползват за бридж към Ethernet, някакъв Ethernet, т.е. това не е гарантирано, че ще бъде интернет. Има банки, които използват wireless, за да могат да се вържат към физическата си мрежа, която е на кабел. Защото сложили два компютъра и ги мазяло да опънат едни кабели и пуснали wireless. Изключително тъпо е, но ако влезете в някоя банка и се загледате по-внимателно, забележите, че има в някои офиси машини, до които UTP кабел няма, отзад на машината има една антенка. Ясно ви е за какво служи тази антенка. Мисля, че ви е ясно и че оттам минава и информацията, с която работят тия деца на това бюро. Мисля, че ви е пределно ясно, че ако си паркирате колата до този клон, никой нищо няма ви каже и си отворите лаптопа, нали? Пак никой нищо няма да ви каже. До момента, в който не направите някой злоум или нещо хубаво за вас, зависи на и кой как го направи. Да, зависи от гледната точка. Така. Да обясним сега. Имате няколко различни видове фреймове, които се предават, за разлика от Ethernet-а, който ви е само един определен вид фреймове, т.е. Source MAC адрес, Destination MAC адрес, Type на протокола и Data-та плюс CRC чексумата, там с вариациите за виланите. В wireless-а имате Data фреймове и няколко различни контролни типа фреймове, като контролните са тип като този деасоциирай се или асоциирай ме с еди кое си и така нататък. Тоест, не е, тъй като те само ще ви усложни мисленето, сме ги изключили тия изцяло от лекцията. Но принципно, ако се интересувате, е хубаво да разгледате в стандарта. Има описано, има едно ДФЦ, което ги описва, доколкото си спомням. Не съм сигурен тук.
което описва тия фреймове, какви са. Data фрейма на практика представлява едно поле, което ви е frame control, т.е. прави... Това е цифрово поле, което се използва за контрол на кой поред е този фрейм изпратен от base station-а, от access point-а ви. За колко време по принцип е изпратен и след това тук имате няколко адреса. Забележете, че тук не е един адрес. Тук всичките тия са destination адреси, като идеята е, че на практика вие, когато работите... Дайте да ме на първо през меша и след това ще ви го обясня това, защото иначе стане сложно. Така, имате един трети тип мрежа, който се нарича mesh, при който тип мрежа всеки един wireless device, без изключение, независимо дали то е access point или телефон или компютър някакъв, той може да го играе access point седно. Т.е. да го играят multiple бикани, да имате постоянно. Идеята на това нещо е, че тогава на практика на вас не ви трябва LAN, за да... Връщам се на тая картинка. Да кажем, че този кабел е тук, е така ни го няма, а сте в mesh мрежа, то тогава този ще предава към този, не, при условие, че се вижда двата access point-а, ще предава данните за кой е вързан тук и на този по wireless и другия обратно. То ще се получат няколко отделни мрежи. Една между тия два wireless-а, една между wireless-а и неговите клиенти и трета между този wireless и неговите клиенти. Идеята е, че в mesh режим wireless-ите си избират няколко канала, на които да работят. Един канал, който е за клиентите, с които той си говори. Втори канал, който е тип... приемете го, че е ad hoc, но на практика той си е инфраструктура, пак защото могат да са мултипъл, да не е триъгълник това или да бъдат повече wireless-ите, с които се говори. Тези си предават само данни за мрежата и съответно ако един пакет не се намира в тази wireless мрежа, през wireless-а да го предаде на другия и той да продължи нататък. Това се нарича mesh, точно защото вие предавате цялата информация по абсолютно същия начин, по който биха предавали свичове, само че вие генерирате допълнителен път между тези access point-и сами, т.е. access point-ите сами са намерили и са си го направили. Тогава обаче представете си, че е този компютър тук, вижда още някакви компютри зад него. Този компютър, ако е настроен и той да бъде mesh, то тогава той може да почне да приема сигналите на тия и да ги форвардва към тези. И когато тези предават информация, защото те не знаят към кого я предават на практика, те я предават в wireless средата, нали? Този като види за тези пакети, които са с дестинация клиентите за себе си, то автоматично на практика научава MAC адресите на всички за себе си и свичва между двете wireless мрежи. Разбирате ли? Тогава, ако имаме ситуацията, в която имаме, ето ни този компютър по средата, копираме още един и тук е така, този, ако е по средата, може да свържи този и този без никакъв проблем. Но това е само в mesh. И там разликата е самия бикън, как се предава, т.е. тогава на практика всеки един, който предава за други, почва да изпраща бикън. И той тогава трябва да потвърждава, обаче потвърждава на тези, но на практика го чуват част от тази мрежа, също го чуват. Има самия протокол, дефинира как това нещо да се случва, като имате пак една процедурка, подобна на тази за инфраструктура мода, кой кога може да изпраща. По-сложно е, но работи. И това защо го обяснявам, защото сега ако ползвахме mesh wireless мрежи, примерно като отидем на протест долу в центъра, нямаше да ни се случва да нямаме интернет, поради простата причина, че повечето от нас са си платили за някакъв интернет. Обаче като си пуснем wireless-а, ние ще хванем N наброй wireless-и около нас от телефоните на съседчетата. И тогава ще имаме N наброй пътя за изход от мрежата към интернет, т.е. от целия... от целия протест към интернет, ще имаме една брой готови отворени канала и тези ще бъдат по-малко, отколкото всеки един по-отделно да си прави с GSM-бей станцията отделен канал.
И това нещо ще да ни гарантира много хубав интернет. Другото интересно нещо е, че в една е такава мрежа, протоколите, които се използват за меш мрежи, примерно Batman, не се смейте, така се казва протокола. Тук що не съм го записал, няма значение. Тези протоколи могат да намерят кой канал ви е по-голям и кой е по-малък в мрежата и това го разпространяват по цялата мрежа, при което означава, че ако някой, примерно, на Love Most се е вързал към wireless и някой, примерно, по-нагоре се е вързал също на wireless, всички други, които са на телефон, не само на HSDPA и така нататък, GPRS, мрежите, които са по-бавни, на практика ще предават информация през цялата Mesh Wireless мрежа, примерно до Love Most или примерно до някъде по-нататък, без значение. Идеята е, че там, където има wireless-и, на практика, тъй като сте се вързали към друг wireless и там има интернет, на практика оттам ще ви минава по-голяма част от трафика. Тоест, тия Mesh мрежи могат да спестят изключително много ресурси, но Mesh мрежите пък са... как се казва на български тази дума? Inherent... По наследство са си супер несигурни. Причината, вие трябва да вярвате на абсолютно всички останали, които се възват към вас. Примерът, който ви показах с ето това е този да го играе mesh node по средата между този и този, и той тогава трябва автоматично сам да вярва, че този е наистина този MAC адрес, който му показва. Тоест, layer 2 вече ви става 100% несигурен. Там е open мрежа и с Мънчко ще говорим точно за тия open криптото на wireless. Изведнъж всички тия неща почват да стават много голям проблем. Така, значи mesh мрежите по принцип са самоконфигуриращи се. Тоест, вие няма нужда да правите абсолютно нищо, освен да включите девайса и да му кажете, той ще бъде mesh node. Дали в момента има други, които искат да го ползват или не, няма значение. Той ще бъде mesh node. Включвате още един mesh node и така нататък. Тоест всичките в infrastructure mode ние ги наричаме access point. И тези access point работят и предават информацията. Всички останали са клиенти на този access point. В mesh режима на практика всеки един компютър и всеки един девайс, който се намира в тази wireless мрежа, става mesh node, стига да е цъкнато, че той ще бъде mesh node. Иначе вие оставате, може към mesh мрежата да включите и клиенти, нормални клиенти, които виждат някаква wireless мрежа в момента и те ще я ползват като нормален wireless клиент. Няма да я ползват в режим mesh. Но в момента, в който примерно на телефона си кликнете и mesh, изведнъж, оп, и през вашия телефон почва да минава и чужд трафик. Така, обаче съответно, като почне да минава този чужд трафик, и чучко милиционер може съвсем спокойно да ви гледа трафика. Не, вие като си отваряте Фейсбука, не се лъжете, може да се прегледат разни неща, като си отваряте банката, като отваряте разни такива неща, по е така абсолютно несигурна мрежа. Освен това, автоматичния релей на трафика ви го обясних. Така. В физическия слой на wireless-а имаме един основен проблем на подслушването, тъй като изпращаме сигналите по... в една свободна среда. Аз като викам тук и отвънка долу могат да ме чуят, няма никакъв проблем. Съседката като вика отдолу и аз се чувам, няма проблем. Подслушването просто то е неизбежно. Вие ако се опитвате, аз като не искам да чувам съседите отдолу, дето викат на някой матч, да, аз наистина не искам да ги чувам, но факт е, чувам ги. Знаете, абсолютно същото нещо се получава с всичките wireless комуникации. Вие може и да не искате, но ние ще ви облъчваме. Така, втория проблем, който е възможността, тъй като се намираме в несигурна среда, не можем на въздуха да му сложим така огради и на всичките, съответно на радиочестите не можем да им сложим лесно огради навсякъде. Много е лесно да се представяме за АП-та. Просто трябва да се сложим MAC адреса на АП-то и да почнем да изпращаме контролни фреймове, което не е трудно. И изведнъж ние сме АП-то и има разни хора, дето може би ще се вържат към нас. И другото интересно нещо е, вие можете съвсем спокойно да смените MAC адреса на едно АП и да го вкарате в една мрежа,
И тогава 50% от машините най-вероятно ще се възват към вашето АП. Точно да дойде трафика изведнъж при вас. Това нещо, което, за което трябва да използваме Spanning Tree на при свичовете, няма нужда изобщо да се занимаваме. Просто си конфигуваме. Първо виждаме какви са BSSID-тата, които ни трябват. После ги дигаме всичките BSSID-та, MAC адресите на нашия wireless router и отиваме и славаме нашия wireless router по средата. Това е. Един wireless router, на мен най-малкият ми wireless router е толкова е така, толкова е така голям. Един приятел има колкото палеца ми wireless router, който е N-стандарт. И на този wireless router е тук. Има Wireshark, има всичките тулове за кракване на wireless-и, всичките неща, които са нужни за записване на трафик и 64 гигабайта microSD карта. На един палец е такова нещо. И това нещо, аз мога да го скрия на толкова много места и това нещо с батериката си, батериката му е малко по-голяма, тя е на GSM, от тия по-големите батерики за GSM, с батериката си това нещо може да се скрия на толкова много места, че може да го откриете с години. Аз мога да ви подслушвам, мога да си изплащам информация. Ако вземете още едно палче, което е колкото е това, на практика може да си изплащате информацията през GSM мрежата. Подслушването изведнъж става много неприятен проблем. И освен, че е неприятен проблем, вие можете с Access Point Impersonation на практика да привлечете трафика, не само да го подслушате, ами да го дотирате през вас, за по-красиво. Така. Да. Това значи, че ако имаме рутер и го пуснем да свободна мрежа, всички, които се закачат към нас, може да ги слушат какво правят. Естествено. Естествено. Да. Влез на всяко едно заведение, където е отворен рутера, на свободна мрежа и просто си пуснете SpeedUmп. Ще се очудиш колко интересно неща може да виждеш. Ние това нещо сме направили на OpenFest. Но OpenFest ми пуска един TCP dump да видим хората какво правят, на и какво тегат. И по този начин, примерно, видяхме, че някакъв през wireless-а на конференцията тегли торент. Даже с още няколко wireless девайса успяхме да го намерим в рамките на беше и така, примерно, чуихме се колко 4 човека бяха и ние успяхме да го намерим кой точно е. Което не беше много сложно и даже не се е налагало да използваме специални девайси. Тук си говорим за съвсем обикновени девайси и wireless. Сме успели да го направим това нещо. Какво? Да. Значи, въпросът е дали искаме да четем Layer 1 пакетите, т.е. по средата между Layer 1 и Layer 2 да го наречем, техническата информация за wireless-а, за протокола, или искаме да четем дейта пакетите, които ще бъдат Ethernet фреймове и IP фреймове и така нататък. Ако искаме да четем техническата информация, има едни допълнителни тулове, които на практика, вие с TCP dump можете да ги видите, но на практика TCP dump по никакъв начин не може да ги разбере кое какво е. И ви трябва допълнителен тул, който да премахне wireless фреймовете, точно wireless фреймовете да ги премахне, така че да ви остане само Ethernet фреймовете. Ethernet фреймовете се четат с TCP dump или с T-Shark, Wireshark. Това нещо, мисля, че ви го показахме предния път. Ви показахме един PKP файл, в който имаше едни пакети. Същото нещо, само че вие го виждате реално в момента как се случва на вашия wireless router. Или на вашата wireless LAN карта е в момента. Освен АП-та, може да се представяте и за компютри, което е малко по-неприятното в wireless мрежата, поне според мен, защото АП-тата по средата, нали, ще минава някакъв трафик през вас, обаче вие ако може да накарате едно АП да ви прати на вас трафика, става още по-яко, защото вие на практика ще хайджакнете целият трафик за този MAC адрес. И изобщо не е сложно. Както може да се сменя MAC адреса на LAN картата, по абсолютно същия начин, идентично и под Windows и под Linux, отиваме и сменя MAC адреса на wireless. Сменяме го изведнъж, опа, този MAC адрес е на две места и на практика той получава и изпраща, и двете места я получават и изпращат едновременно. Имайте предвид, че едновременно. Причината е ето е това нещо, т.е. ако и двамата са с един и същ MAC адрес, не имаме два компютъра с един и същ MAC адрес на
близо до едно и също АП. На практика един е като изпрати ready to transmit, clear to send, това нещо, clear to send ще го получат и двамата. И тогава и двамата могат да изпратят едновременно, което ще, ще каже колизия и тогава имате допълнителен механизъм за backoff. Ще ви се забави трафика, но най-вероятно ще можете да почнете да прихващате точно този трафик, дето ви трябва. Така, пушките после. Така, physical DOS. Physical DOS е микровълновата. Physical DOS е микровълновата един от най-неприятните DOS-ове и повечето хора казват, да, ама микровълновата, кой ще си извади магнетрона, нали, за да прави такива номера. Не ви трябва на практика магнетрон, за да направите този номер. На практика ви трябва нещо, което излъчва на 2,4 ГГц в този диапазон, който е на wireless или на 5 ГГц. И ако е в същия банд, ви трябва просто да изфърля сигнал на, същата, на всички тия частоти. Зашуми ли достатъчно канала, т.е. изхвърляте ли достатъчно гарбидж в wireless-а, никой няма да може да чува другия. И това не е съвсем нормално. Всички пак ще се върнем на дискотеката, всички сме били на дискотека в момент, в който нещо се прецаква, диджея нещо прецаква и се чува само на тънко. Никой нищо не може да каже и да чуе. Просто причина, че сигнала е толкова силен, че ушите ви на практика не могат да чуят нищо друго, освен този сигнал. И то от вас, колкото и да вика, вие не може да го чуете, освен ако ви влезе в ухото и да ви викне там. Просто да препречи възможността на другите звукови вълни да влязат в ухото ви, за да може той да извика нещо и те другите, докато заобикалят главата му, те, вие да може да чуете това нещо. Абсолютно същия проблем го имате и с wireless. Тоест, ако има някой, който достатъчно силно вика от едната страна и ви изпраща сигнали, вие освен ако по някакъв начин не блокирате мястото, откъдето идват тия радиосигнали, нямате как да се предпазите от тая атака. И това нещо може да ви се струва на безмислена атака или атака, която рядко може да ви се случи, ама такава атака се случва много често. И се случва не само от микровълновата, но има и баят други девайси, които излъчват на абсолютно същите частоти. Може да се случи от китайски девайс, дето си е купил съседа за 20 лева и в момента всеки път като го включи и да ви тормози wireless. Днес, точно преди да дойда за тая лекция, в офиса един от партньорите ми си беше купил нов лаптоп. Казах, даде го един мой колега да му го сетъпне, да му го вържа в нашата мрежа. Беше си вкарал една USB флашка. Флаш памет, не е нищо странно, 32 гигабайта. Докато тая флашка беше вътре закачена за неговия MacBook, той не виждаше wireless мрежата. Махаш флашката и веднага вижда абсолютно всички wireless мрежи, които има наоколо, не само нашата. А wireless се намира на 2 метра пряко от този компютър. Говорим си за флашка. Тук просто мога да ви намекна нещо, че нито един от вас, включително и моя милост, не си разглобява флашката, за да види какво има вътре в нея. Съответно, вашата флашка, тя може да има чипове памет, но в същия момент чипа за wireless е 2 на 2 мм. 2 на 2 мм. И антената, която му трябва е 1,5 см, за да работи wireless. И имам такива модулчета вкъщи, точно за това го знам. И ако мога в 1 см на 1 мм да на 2 см на 1 мм да пусна една тънка линия и това да ми е антената и да сложа на 2 на 2 мм. Айде не на 2, 3 на 3 мисля, че да им ви лъжа. 3 на 3 мм да сложа едно чипче и да хващам wireless и да правя разни други неща, че да имам и памет къде да записвам разни неща. Представете си колко интересно става. И сега тия памети всичките се произвеждат в братски Китай. Не искам да ви казвам, че там са комунисти. Не искам да ви напомням, че най-големия производител на нетворк оборудване в момента се казва Huawei и е китайска фирма, спонсорирана от китайското правителство и е банната за продажба на хардуер в щатите за government use. Причините няма нужда да ви ги обяснявам според мен. Сами почвате да се вадите заключения за тия неща. Тоест,
физикал DOS-а може да се случи поради всякакви неща и може да има достатъчно много девайси out there, където някой като натисне едно бутонче, wireless да няма наоколо. Сега, дали го знаете или не, е съвсем друг въпрос. Аз не знам какъв е смисъл изобщо да го правиш, но очевидно някой е намерил смисъл. Разбираш, че то е важното нещо. Сега, тук трябва да обясним важното нещо. Гледна точка на сигурността, за вас е важно да знаете, че такова нещо може да съществува и трябва да мислите за това нещо, как да се защитавате от него и какъв риск то представлява за вас и вашата мрежа. От друга гледна точка обаче, имаме атакуващите, които могат да измислят всякакви инжиниърс начини да използват съответната функционалност на обратно. Примерът е точно с Deassociation Frame-а. Фреймът е измислен само с една основна цел. Той да може да помогне за работата на мрежата. В същия момент обаче човека е намерил начин така да го използва срещу цялата мрежа. Това нещо е проблем. Не, трябва да ви става ясно, че е проблем. И трябва да го имате предвид. Не трябва да казвате да, това е безмислено. Безмислено е за вас, защото не виждате реалния юз, който човека е измислил, когато го е сложил. Разбирате ли? И сега, как точно се е случило, няма какво да обяснявам. Примерно, косвени такива атаки са стигали чак до атомни централи. И има едни ломове, дето били разхвърляни на точно определени места в Русия и в Африка, за да стигнат до ядрени централи в Иран. Вирус. И разбирате, че хората имат логика как да го направят, не? Дори вие да виждате тази логика на локално ниво е тук в този град, в тази държава. Има причина, особено като си говорим за такива огромни продажби, като са, каквито са на Huawei и по принцип другите китайски производители. Не? Това да не видите какво има на платката вече представлява голям проблем. Не? За вас може да не представлява, за мен представлява изключително голям проблем да не знаеш какви чипове са сложили тук. Той е чип само за RAM ли е или за нещо друго? Дали някой, ако ми вземе флашката и няма да изпълни 5 команди и изведнъж тази флашка да му дава информацията за какво съм писал по клавиатурата? Тези неща се случват и трябва да са ви ясни, че не трябва вярвате много, не? И затова правим този курс. Добре, логика от DOS-а. Логика от DOS-а е принципно да нафурите мрежата с вашето SSID с много трафик. Това е едното. А второто е да го нафлудите с много техническа информация. Което, техническа информация не е задължително да са ви Deassociation Frame. Техническа информация може да ви бъде просто Beacon Frame. Обаче, колкото повече изпращате, толкова по-малко, тъй като това е техническа информация, всички останали wireless-и трябва да спазят протокола и да намалят трансфер рейта, за да остане място за техническата информация. Разбирате ли това нещо? Тоест, вие може да намалите скоростта, на която предават съответните девайси, само като флудите wireless mesh. И тъй като не всички wireless mesh, да не кажа, че почти нито една, се мониторват за какъв трафик минава по тях и не кой прави такива зулуми, на практика вие никога няма да разберете кога са ви атакували wireless mesh. А защо може да има нужда да, да намалите скоростта, с която предават wireless девайсите? Ами, това нещо ви го показах и с 1 гигабит. Подслушването и примерно декриптването на информация може да не може да става на 10 мегабита или на 50 мегабита, обаче примерно на 1-2 мегабита може да успява да вашия хардуер да декриптва директно. Съответно, вие ще ползвате тази атака за друго нещо. Разбирате ли? И тези неща, които ви казах до тук, трябва да означава, че вие трябва да измислите начини за мониторинг на wireless-а ви и на wireless-а ви, когато видите някакви такива неочаквани неща. Примерно знаете, че един компютър се намира на 2-3 метра от wireless-а, в същия момент не го хваща или го хваща с много ниска скорост. Първото нещо, което трябва да ви изниква в главата е аларма. Тук нещо става, тук някой се опитва да прави нещо. И вие трябва да имате някакъв мониторинг за тези неща. Като цяло мониторинг хубав няма за такива системи за wireless. Това е изключително несигурна медия като цяло. Трябва да знаете, че на тази медия не може да се разчита и всяко нещо, което пускате през тази медия,
трябва да знаете, че се подслушва. Нали? Подходът ви трябва да бъде този. Не трябва да бъде с това, аз съм сложил тук една парола. Нали? Това е безмислено. Няма какво да говорим там. Main the middle атаки очевидни са. Нали? Обясних ви за тях. Просто безумни атаки. Подслушването, сега, антената, която е тук отляво, отляво, да. Антената, която е тук отляво, на практика е насочена антена, която е с много голяма чувствителност. Това е точно като по филмите. Е, тази антена, която я гледате, на практика може да подслушва сигнал до, според мен, някъде от 30-40 км и нататък. Километра, да. Чакай малко, тук говорим за подслушване, а не за main in the middle. Main in the middle трябва да може да ти върне. Подслушването – не. Така, повечето насочени антени за wireless по принцип имат някаква чиния. Някои са с чинии, приличащи на сателитни чинии, други са с такива мрежести чинии, трети са с някакви правоъгълни такива. Няма значение, те имат чинии, за да насочват сигнала и в същия момент да го фокусират, когато го получават. Т.е. тъй като ако тази антена се намира на изключително голямо разстояние от излъчвателя на сигнала, този сигнал, когато пристига до тази антена, той не е фокусиран. Той е точно като светлината. То имаме едно огромно петно, т.е. лазер, че предполагам повечето от вас са виждали. Когато натиснеш бутончето и насочиш лазерчето на нещо на 10 см от тебе, точката е много малка. В същия момент, като го насочиш примерно на 50 метра от тебе, ти виждаш точката, обаче човека, който гледа точката на мястото, точно там, където се отразява на стената, примерно там точката ще ни бъде 2 см. И това е за разсейването на сигнала. И тези чинии се използват да фокусират сигнала, за да могат да самата антена да получи целия сигнал и да може да го възстанови. Съответно, ако видите подобни неща около вас, насочени към вас, не, трябва да ви е ясно за какво се говорим тук. Така, пушката, която виждате от дясно пък, не е wireless антена, това е Bluetooth антена. Този човек специално с тази пушка, той продава, тази пушка хваща Bluetooth девайс, включен, на около 250-300 метра. Като ще има напред, че бутота по принцип работи до 15-30 метра, вие да направите антена, която да може на 10 пъти по-голямо разстояние да ви слуша, е много голям плюс. И както виждате, това е в Щатите, тук има и небостъргачи. Той човек е от, мисля, че беше на 40 етаж или нещо такова, т.е. това нещо е доста по-високо, и от тук слуша долу хората, които са в един ресторант по диагонал на сградата. Слушаем бруто от девайсите. Какво си предават? Каква е цената на бутота? Няма ти кажа, потърси. Не. Има подобни девайси за Wi-Fi по принцип, но те са примерно, пушката е така и с една чиния отпред. А има едни други, които са... Има много инжиниърс антени, и хората, които се занимават с радио, могат да седнат да говорят много повече по този въпрос, но има много малки антени, които изобщо не привличат вниманието. И, специално в Щатите продават разни, които антена, wireless антена, за подслушване на примерно до километър 2, която прилича на саксия. Точно на саксия. Цветето, което са сложили вътре, всяко едно от листата му, на практика е част от специално моделирана антена. Той изглежда досуш като изкуствено цвете, но е антена за wireless. Антена, която фокусира на едно определено място. Има и такива инженери, където работят на сателитна антена, която работят на Wi-Fi. Значи, преработката от сателитна антена към Wi-Fi е почти нулева разлика. Причината е само, че ти трябва да продупчиш по средата, за да вкараш Wi-Fi антената, истинската Wi-Fi антена, да я вкараш там. Сателитната чиния на практика представлява чиния, която фокусира на едно определено място. И ти на това определено място трябва да сложиш антената.
Разликата е, че там идеята не е, че на тебе лъчите идват отгоре, съответно имаме някои, които са елипсовидни антени, а не са кръгли, и елипсовидните по принцип не вършат хубава работа за wireless-а, по простата причина, че те фокусират отпред долу, докато wireless-а принципно антената на радиото е пръчка, по принцип е пръчка, и пръчката по принцип е хубаво от всякъде да обочиш, за да получиш хубав сигнал. Така че не, кръглите антени, независимо кои са, дали са 5 метрови или 50 см, вършат много хубава работа. Предполагам, повечето от вас са виждали при баби и дядовци едни такива малки сателитни чиники с една антенка точно по средата им и са чудили с това нещо как хващат. Ми това на практика е насочена антена. Като го насочиш в посоката, от която ти излъчват сигналите или ти идват сигналите, защото те може да ги излъчват от там, обаче при вас да идват от към прозорците, на практика вие може да чувате по-добре, като насочите на там антенките и се чува много добре. При простата причина, че тази цялата антенка фокусира в прътовете на антената, която ние за антената, която ние за радиосигнала. И точно като говорих за това нещо, ми хрумна нещо друго, което забравих. Радиосигналите по принцип имат посока, хоризонтален или вертикален е сигнала, което означава, че не, тази антена, ако е вертикална и сигнала, който предавате е вертикален, ако я сложите хоризонтално, почти няма да хваща. Просто защото сигнала се предава по друг начин. Не мога да ви кажа какъв беше Wi-Fi сигнала, не, дали беше хоризонтален или вертикален. Мисля, че беше хоризонтален, обаче приемаме тази, където я виждам под наклона и така, вече ми казва, че не знам. Така, тези, които са с потрия антени, пък използват това е един трик на wireless. Значи, имаме пръчка. Тая пръчка, по принцип, начина и на излъчване представлява круша. Тоест, в върха е по-голямо, не представете си балон тип круша, точно е такава излъчването по-голямо, като точно на върха отгоре имате една дупка надолу, която е точно към пъпката на антената. Там няма излъчване право нагоре. А надолу то става по... свива се сигнала. Тоест, точно като круша отгоре ви е по-голям, надолу ви е по-малък. На пъпката ви е най-големия сигнал и надолу е по-малък. Сега, ако имаме три такива антени, една до друга, можем да направим така, че да предаваме сигнал на определена частота тук, на лявата антена, на определена частота на дясната антена и на частотата, на която ние искаме да предаваме за нашия канал, с цел първа, лявата и дясната антена ще ги използваме да насочим сигнала. Ако предаваме хоризонтален или вертикален сигнал в еди коя си посока, като то не е еди коя си посока, защото не имаме круша, то е навсякъде, с определена сила, на практика ние можем да направим така, че сигнала, който излиза от средната антена, да не отива назад, но да отива напред. Едното от нещата, за които се използват трите антени, са за да насочите сигнала. Едното от нещата. Второто нещо е възможността да слушаш на мултипъл канали едновременно. Тоест, ти можеш да настроиш един wireless да слуша на първи канал, на шести канал и на единайсти канал едновременно. Или друга ситуация да слушаш на първи, втори и трети канал едновременно. В същия момент и на трите канала да можеш да предаваш също едновременно. И на трите канала да можеш да прехвърляш, да анонсираш едно и също SSID, но различни B-SSID-та. И освен това, по този начин, примерно специално N стандарта изисква по този начин да се акумулират каналите. N стандарта на практика използва 54G канали, като просто събира N на брой 54G канали в един. Това, което не ви обясних за 5 GHz-овия банд, е, че 5 GHz-овите канали нямат, те са 20 MHz-ови, те не са 22 MHz като на 2,4, между тях няма оставена дупка, но пък за сметка на това един канал си един канал, няма застъпване на каналите. Тоест, 20 МГц празно само за този канал, 20 МГц за следващия канал и така нататък. Точно затова нямате тая дупка от 2 МГц. И N стандарта на практика казва, аз примерно ще използвам, да кажем, втори, трети и пети канал,
които не те са друга номерация, но да кажем просто е така, че са втори, трети и пети канал. Тези канали аз ще ги събера и те ако са по 50 мегабита, аз изведнъж имам 150 мегабита. Ясно? И просто предавам и получавам на един и същ на различните канали, но на практика си говорим за едно и също нещо. Ясно? Въпрос на какво? В телекомуникациите не се нарича Multiple Input, Multiple Output, а се нарича някакъв Modulation, примерно. Зависи точно това, не се сещам как се казва. Така, продължаваме нататък. Имате едно много интересно нещо, което се нарича Wire Driving. Тая карта, която виждате в момента, е карта на wireless устройства, като не си спомням червеното или зеленото, но да кажем зеленото са всички wireless устройства, които са open. Access pointи, които са open, нямат никаква парола. Да кажем червеното са всички, които са с някаква парола и това нещо ви казва къде в града можете да намерите wireless, безплатен, с зеленичкото и в същия момент ви казва къде има много зашумяване на сигнала. Ето е тук и така, има доста голямо зашумяване и тук също има доста голямо зашумяване. По тази улица също гледаме доста голямо зашумяване, най-вероятно има много магазини, не така както гледаме. И тук и така виждаме също доста голямо зашумяване на сигнала. Тоест, това ви казва къде най-вероятно няма да ви разберат, че правите Zoom, защото има прекалено много wireless девайси. Очевидно, не? Някакси и това нещо, какво се иска от вас, за да го направите? Иска се един wireless с една антена, една кола и да карате с 20 км в час по всичките тия улици. Колко време мислите, че ще ви отнеме? Някога някой да са го спрели за това, че кара бавно? Сега почвате ли да разбирате? А сега ако си представете колата на Google, не знам колко от вас са виждали тази за Google Maps, тя е с, мисля, че беше 4 или 7 такива антени, които са много чувствителни антени. Те всичкото отгоре не са и от малко чувствителните там 15-20 см. Те са по принцип 50-70 см антени с много голямо с много добра чувствителност. И какво се случва? Те като обикалят, но освен това събират и какви SSID-та има в съответния район. И после базиран на тия SSID-та познайте като кликнете на браузъра си, че искате да шернете вашия локейшн с Google, какво се получава. И браузъра ви само казва на кое SSID сте вързани и то директно ви казва къде се намирате физически. И е с много голяма точност, не може да каже почти стаята, ако е достатъчно малка сграда. Така, и всичките, които имат тия данни, изведнъж можете да кажете кой къде е. И сега, Lab Driving е готино до момента, в който вече не почнете да използвате wireless за триангулация. Защото човека, който излъчва сигнала, на вас ви трябва да го чуете от три различни места, за да разберете къде се намира точно. Тоест, за да разбере къде ми се намира лаптопа, базирано на wireless сигнала, който изпраща постоянно, защото в момента стримвам. Аз ако сложа три отделни девайса на триъгълник, който триъгълник да покрива лаптопа ми да е вътре в него, аз директно мога да кажа къде се намира лаптопа. По принцип, дори не е нужно, независимо от това как направите вашия сетъп, дори не е нужно съответната машина да бъде във вашия триъгълник. Тоест, вие е достатъчно да направите триъгълник и всяка една машина, която се намира в близост до този триъгълник, така че да го хващат и трите девайса, които слушат, дори и машината да е извън триъгълника, вие ще можете да намерите нейната локация. Което и пак казвам, не е трудно, просто малко математика. Не е за мен математика, но е математика, която не е сложна за хората, да се занимават с това. Добре, ние имаме само силата на сигнал или времето, с което пакета отива и се връща, обаче в реална среда има много неща, които усилват или намаляват сигнал. Ние не можем да знаем разстоянието. Може да има някаква метална страна между двете. Ще го обясня така хората, които правят това нещо.
използват бинокъл обикновено, виждат, че тук има стена и могат да преценят тая стена как, какво точно причинява на сигнала. Ще отидат и от другата стена, пак ще ползват бинокъла и пак ще преценят. И могат да ти кажа, че базирано на това място, колко ти заемаш място е тук на тая банка, могат да преценят колко е широка тая зала, колко е дълга, колко е висока. Всичко това само не... Обяснявам го така. Взимате една снимка. Тази снимка, тя вземете опорна точка, за да прецените колко е голямо съответното нещо. Примерно, продават ви гуми в това ръка от интернет, искате да разберете тия гуми колко са големи. И повечето хора правят снимка на гумата, като в Грайфера слагат една стотинка, 20-50, там еди колко си стотинки. И вие базирано на размера на тая стотинка, тук вече е проста математика, не сте на подседни клас математика, да намерите колко е голям съответния обект, съответно да намеря колко, къде се намира тая стена. Тая стена не би е нужно да преценят колко е дебела, по проста причина, че от другата страна мога да отида да видят също нещо и тогава ще знам широчината на целия коридор тук. Нали? Почваш да включваш за какво говорим. Просто хората, които се занимават с това нещо, не мислят като вас. Мислят обратно на вас. Не... Помислете си по друг начин, се казва в това нещо, защото не трябва да мислите логично. Трябва да мислите точно обратно на логиката, за да разберете начина на атакуващите. Затова ви водим този курс. Защото всички мислят по този начин, по който ти казваш. Да, той има и други фактори. Да, но тия фактори не са толкова сложни. На практика не са. Един фактор, който би бил много по-сложен, би бил ако в тази сграда е тук, е така на стената, сме направили едно радио перде, се нарича, излъчване на шум, който да интерфира, да си пречи със същата частота на нещо, което влиза навътре или излиза навънка от, с тази частота. Тогава на практика е възможно, това нещо се нарича принципно в аудиото го наричат light noise, в който на практика ти ако имаш една частота, как да ви го обясня това нещо, ако имаме 30% запълване на сигнала, този звук е в останалите 70%, така че като го допълниш, да е едно нищо, не, да се канцелират един друг не, да, и да излиза шум сам. Само, че шума, примерно специално в случая на white noise, той просто ви изпраща на същата частота, на която се чуват шумовете на отвъншната среда, ви изпраща звук, който вашето ухо го разбира като тишина. Същото нещо може да се приложи в радиотелекомуникациите и се използва, за да може да канцелираш радиочастота, радиопредаване, без де-факто да слагаш метална стена. Така, Макс Пулфингър го обясних. Да, много девайси ще забележите, че имат едно нещо, което се нарича Mac Filter. Таблица на маковете, които е позволено да аксесват тоя wireless router. Достатъчно ми е да чуя един единствен wireless клиент и аз вече имам Mac адрес, който е в тая таблица. Той ако се асоциирал, то този Mac адрес го има в Mac таблицата. Малко е безмислено, нали виждате? Проблема ще бъде само да изчакам този клиент да се деасоциира, което очевидно не е никакъв проблем. И аз да се асоциирам на негово място. Мисля, че до тук Mac филтъра е... Не, да кажем, че някакви безумно некадърни атакуващи можем да ги спрем. Но това са безумно некадърни. И хората, ето питат, може ли да ми хакнеш паролата на АБВ-то, са точно такъв тип хора. За тях на един Mac филтър е много сложна защита и дори да ви опа леса няма да могат да се връщат към него. На практика обаче Mac филтър е totally useless според мен, само си хабите CPU cycle за проверка на Mac филтрите. Другото, което е, трябва да имате преди, че Mac филтрите не са имплементирани в хардуера, на wireless те специално са 100% в CPU-то. Тоест, вие ако искате да преебете нещо wireless-а, вие можете да нафлудите и то с не много голямо количество пакети в секунда и wireless-а ви ще умре. На колко от вас им се случва wireless-а да умира, когато смучат торент?
На някой не им се е случило. Всъщност това се тества вайлес с три машини на различни места, които бъдат някакъв проблем. Така, по принцип, да, хубав тест е това нещо, но на практика проблема е в това, че повечето wireless са с много малки процесори. И обработката на много пакети в секунда, защото тук си говорим за много пакети в секунда, не, те не правят нищо повече, освен IP рутинг и свичинг, нали така. Съответно, даже в някои случаи, повечето хора ги настройват директно като бридж, а не като access point. Тоест, разликата каква е? Бриджа ви е само MAC фреймове ви се предават от, ясно, Ethernet фреймове ви се предават от wireless към wired мрежата и обратно. А в access point режим, на практика, вие правите IP мрежа в wireless-а и натвате цялата мрежа през този access point към wired мрежата. Какво означава NAT? Прочетете Network Address Translation или изчакайте лекциите за NAT-а, като стигнем до тях. Така. Заглушаване, обясних ви Faraday FKS, току-що ви обяснявах за него и за излъчване на същата частота. FKS не е просто рамката да пречи на болните? Faraday FKS представлява само метал. Като метал не е задължително да бъде плътен метал, но в зависимост от частотата може да бъде просто на някакви отстояния и да е мрежа и да ви ги гарантира, че wireless сигнал, радиосигнал на тези частоти няма да могат да излязат от съответната кутийка. Същата кутийка обаче може да постигнете ефекта на Faraday FKS с девайси, които излъчват на white noise, не да го не речем. Така, Deassociation-а, ви го обясних, Frame Fuzzing-а, секунда да включа само. Принципно Fuzzing-а, не си спомням в момента, не мога включа, Fuzzing-а ни е нещо, което опитваме с различни стойности в полетата на фрейма да щупим wireless-а. Обикновено това нещо го Обикновено това нещо го използват хората, когато се опитват да щупят самия access point. Тоест, опитват се да изплойтнат самия access point. Аз ако му изпратя един точно определен крафтнат фрейм, той да ми даде по такъв начин да го щупя, че примерно като му пратя още един и след това вече да съм го рутнал. И да мога вече аз да си го контролирам. Разбирате ли? Това е проблем в софтуера на самия wireless, как той работи с wireless фреймовете и всяко как ги интерпретира. И тук има бая wireless, които са били щупвани от такива атаки, т.е. в момента, в който вие, защото като правите фъзинг, вие просто казвате, ми първата ми стойност ще бъде 1, последната ми стойност ще бъде 65535, искам да ни изплати 65535 пакета с всички различни стойности и да видим какво ще се случи. И вие пращате един пакет, и пращате примерно 2 или 3 за проверка, и пращате още един и 2 или 3 за проверка, не се сещате колко пакета са това нещо вече. И това нещо може да щупи, или от много пакети може да щупи wireless-а, просто да може да ги обработи като CPU power. Или другото е, някои от пакетите наистина тая стойност да не се хендълва правилно. И нещата вече да са съвсем различни. Примерно в това поленце да му изплатим само 0 байтове. И ние ще ги увеличаваме от 0,0 байта до там максимума на широчината на това поленце 0 байта. И да видим какво ще се случи. И примерно след това ще почваме, добре, ако имаме единица в началото и после 1,0 байта. Или 1,0 байта и след това накрая единица. Това е фъзинг. Вие си играете с стойности, за да видите отсреща дали ще се щупи съответния девайс. Има хора, повярвайте ми, които го правят за кеф. Не. Просто сядат и казват, аз искам да видя днеска моя wireless, не е тия неща, дали ще се щупи. Сега, не е толкова трудно да се повярвам, примерно аз за първ път си рутнах моя Linux, като исках да видя дали може. Това да ви го обяснявам на Linux системна администрация и това на BinBash, изобщо не знаех, никъде не бях чел, че така се рутва Linux, обаче просто за кеф. Има много хора, дето за кеф го правят. Така, някакви въпроси до тук? В IRC има някакви. Няма въпроси. Така. Добре,
Ще мина по-набързо тия неща, за съжаление, защото иначе ще оставим съвсем до утре. Extended Authentication протокола и 802.1x ви ги обяснявах предния път с свичовете. Тук е единственото, което трябва да ви кажа. Пак по протокола на им ви се казва, че имате един порт, който е на практика в публична мрежа и друг порт, който ви е в мрежата за авторизираните. Ами разликата между двете обикновено е, че едното ви е един канал, другото ви е друг канал на същото SSID. И вие просто може да свичнете на другото SSID, на другия канал за същото SSID. В другия случай е просто да ви асоциира, т.е. да ви деасоциира от това BSSID и да ви асоциира на друго BSSID, което се намира пак на същия девайс. Т.е. когато сте в публичната мрежа, дето се асоциирате, където трябва да се авторизирате в момента, се намирате на един физически девайс, а после се вързате на друг физически девайс, който се намира на абсолютно същото място на практика обаче. Така, Web е съкращение от Wired Equivalent Privacy, т.е. сигурност точно толкова, колкото имате и на кабел. Лъжат! Въпреки не си го спомням какво му беше транслейшена, но сега ще ги видим тия неща. Така, стандартите за eAPA специално, защото се ползва много. eAPA, колкото и нас да не го обичам, се ползва адски много от enterprise решенията. Тоест, всяко нещо, което е за големи фирми, обикновено имплементира eAPA по някакъв начин. И какво се получава? Вие имате eAPA ви имплементира MD5 и още няколко различни хеш механизми, които са хеш алгоритми за смятане на стойности и освен това ви казва, че върху eApp може да работите с TLS, което е на SSL комуникация, Secure Socket Layer комуникация. Това е върху eApp. eApp на практика може да работи върху GSM мрежа, върху 802.1x, върху PPP, върху Radius и изведнъж какво се получава, вие имате всичко работи върху eApp, защото TLS и всичките хеш функции могат да бъдат имплементирани върху Extended Authentication протокол и самия Extended Authentication протокол може да работи върху всичките физически медии на практика. Идеята е, че това по средата, то представете си нещо като IP протокола за авторизация. То е хем всичко работи върху IP, хем IP работи върху всичко. Така, авторизация, не, това е 802.1x, няма да го обясняваме, ще го пропуснем. Така, криптото в wireless, на практика, дефалта е open. Съответно, вие ако си вземете един wireless router, той си идва с настройки open. Вие го вързвате в вашата мрежа и той работи. Вие се вързвате към него, няма пароли, няма нищо. Процента на защитените и незащитените wireless-и е повече 60 към 40, отколкото и то за отворените, отколкото обратното. Причината, колко пъти сте били на кафе и сте искали wireless паролата? Тази причина на практика генерира толкова много отворени АП-та и това беше процент, който е на 2011 година. Сега 2013 година, тъй като доста, на доста места влязоха закони, примерно в Германия, в Испания и в Англия, е забранено да имате wireless, който е без парола и ако ви хванат, могат да ви съдят за него и да си платите глоба. Примерно в Германия беше 200 евро. За България няма такова нещо, но не забелязате не за какви глупости работи държавата вече. Така, опциите са ви open или с pre-shared key. Pre-shared key ви е някакъв key, който вие си го избирате и тук вече нататък имате VPA и VPA2, които са вече механизмите, които са за авторизация. VPA също не е сигурен. Web не е сигурен, VPA не е сигурен. Единственият по-така прилично сигурен е VPA2. VPA2 обаче има няколко варианта. Единият ви е с pre-shared key, това PSK е съкращение от pre-shared key. Другото са ви едни други типове за авторизация, които са повече enterprise. По-рядко ги има в други решения.
Това, което можете да видите най-често е VPA2 с радиус за авторизация. И нека разгледаме ECLWeb. Web използва Stream Cypher за криптиране на данните. Имаме ECC4 като алгоритъм. Сега имайте преди, че ECC4, когато е избран, не е ultra insecure, да кажем, че е достатъчно secure. Обаче имплементацията му в Web като цяло, по протокол, е глупава и създава проблеми. Примерното, едното нещо ви е initialization vector. Initialization vector, ви казах още като говорихме на криптото, че трябва да бъде нещо голямо, нещо, което не, да е сигурно, да е достатъчно рандъм и така нататък. И какво се получава? Ми, той initialization vector, който се използва в Web, е много малък. И тъй като е много малък, имате първия проблем, който се нарича birthday парадокса. Представете си следното нещо. В една година вие казвате, че вашия рожден ден е примерно май месец. И така се получава, че колкото повече хора, това е едно от 365, не така. След това, като още няколко човека, и кажат, например, добавим още двама човека и един я каже, моят рожден ден е примерно в септември месец. Това го прави вече, имаме два дни, които са заети от годината, които вече имат рождени дни. Като добавим още повече хора, изведнъж тия дни се запълват и на практика може да се повторят. Тоест, следващия път, когато влиза някой през тази врата и ние го питаме кой месец си роден или кой ден от годината си роден, той веднага може да каже ден, който вече за който вече имаме човек в залата. И затова това нещо се нарича birthday paradox, защото на практика той initialization vector, дето се избира, не е толкова рандъм. Причината е, вие нямате рандъм генератори на тия девайси, на тия wireless A5-а, да ги наречем. Там имате едно чипче, дето те избрало една броя числа, когато сте го стартирали и тя ги използва за генериране по алгоритъм на рандъм други числа. Ама това е алгоритъм. И този алгоритъм, когато трябва да продюсне едно малко число, на практика може да почне да го повтаря. И какво се получава, ако има достатъчно много информация, която минава през мрежата, вие ако гледате колко сайфа текста се променя, със сигурност, не, и вече като знаете протокола, който работи отгоре върху тия данни, вие изведнъж може да направите статистически анализ и много лесно да кажете, а това се повтаря с това. Така, хубаво. И сега, като намерим колко пъти се е повторило това нещо и като знаем, че това число е толкова, на практика доста лесно може един компютър да го сметне това нещо. Атаката е 3 секунди за щупване на Web. 3. 3 е. Какво? Не, ако има трафик, да. Така, има друга атака, която се нарича Related Key. Проблема е, че имплементацията на Web е малко недъгава и на практика кия ви, ако не е достатъчно сложен, на практика той не генерира достатъчно рандомнес в сайфа текста и пак по статистика може да изкарате кой е кия. И пак има друга атака, която пак мисля, че беше 2-3 секунди пак за Web да го щупи. Тоест, повечето атаки на Web, които работят вече не, по хубавите алгоритми, които са измислени, на практика чупят Web много бързо. Даже не ви трябва и много трафик. На практика е с 2-3 пакета една от атаките може да ви го щупи. Така, можете да направите една... Чайте само за тия, мисля, че имахме допълнителна информация, така фрагментейшна. Ето ви го начина за криптиране. Първо имаме header с data и след това имаме keystream, през който правим XOR и на практика получаваме ciphertext, който има header и инкриптната дата. И сега, вие виждате, че имаме 8 байта от keystream-а, фрагмент 1, фрагмент 2, фрагмент 3 и ние вместо да правим
Вместо да правим чек на цялата е тая дейта, ние можем просто да използваме това, че дейтата може да се фрагментира на по 8 килобайта и да направим всичките си тестове върху тия 8 килобайта вместо информацията от целия пакет. Ясно? Тоест може да атакуваме част от cipher текста и да сме много сигурни заради тия хедера 8K, че можем да щупим wireless-а и да видим на криптото му. Като нас, за нас важното е, че тия 8K остават 8K и е тук е така. Разбирате? Тоест няма значение, ние първо ще знаем къде да ги търсим, което е хубавото, защото следим цялата комуникация. В момента, в който започва предаване, знаем, че ще минат хедери. Съответно, като започне комуникацията, веднага първите 8K, ние ги фащаме и правим атаката само върху тях. И затова казах, че ви трябва само 2-3 пакета, защото на практика ви трябва един. Да вземете тия 8 килобайта и върху тях да свършите цялата атака. Не ви трябва даже дейтата нататък. На вас ви трябва един технически контролен фрейм и сте готови. Язък за цялото крипто, дето го има в уеб и така нататък. Анде, върни. Другото интересно нещо е, чек сумата на уеб е много малка. Не на уеб, на wireless. Е много малка. И вие можете да си играете с да генерирате вие пакети, чиято чек сума е счупена по принцип. И не, вие да ги изпращате на wireless-а, на АП-то. АП-то, не, вие сте казали, че ушкам с някакво криптиране, обаче просто сте казали, че е счупена на чек сума. И АП-то да ви върне допълнителен пакет, който вие да проверите. Или това да го върнете вие към изпращача. Тоест, вие получавате един, чувате, че изпращача предава един пакет, вие изпращате друг към изпращача, се едно идва от АП-то, обаче му казвате, че е счупена чек сума. И така проверявате, докато напаснете, не са чак толкова много чек сумите, които трябва, 256. И съответно бързичко може да счупите уеб, базирано на това да видите какво ви връща на всеки един пакет, който вие му направите счупен. Това не съм сигурен, тая лате атаката, не си я спомням. И това, което сме си записали тук, сори, ма съм го забравил. Така. Чоп-чопа. Така. Значи, някои от атаките върху уеб, т.е. начините, по които се атакува уеб, после се използват за атакуване на VPA. И VPA-то, първият проблем е, че VPA-то има няколко начина за настройка на паролата. И първият му начин е при shared key, т.е. вие сетвате един key на wireless-а и после го раздавате на всички хора, които трябва да могат да се вързват към това wireless. Освен това обаче, при асоциирането си към този wireless, когато правите авторизацията, базирано на pre-shared key-а, ви се генерира един pairwise transient key, който се използва само между AP-то, за комуникация между AP-то и вас. Този е key-а, който по принцип вие трябва да счупите. Не е key-а, който е за pre-shared key-а, по простата причина, че веднъж след като има направена авторизация, pre-shared key-а не се използва повече. Тоест, за да можете да фанете, да щупите pre-shared key-а, трябва винаги вие да изпълнявате първо de-association атаката, за да може след това да фанете пакети с асоциирането и да хванете pre-shared key-а. Обаче, ако искате просто да направите main in the middle, може да направите pairwise transient key-а, да го щупите и на практика да станете по средата и да четете комуникацията. Не, защото вие така или иначе
чувате трафика, само че е криптиран. На вас ви трябва да, да ви дойде този трафик декриптиран и единственото, което ви трябва е да счупите Pairwise Transient Key. Имате още едно нещо, при Association се генерира и още един key, той се нарича Group Transient Key и този key се използва за всички пакети, които ще бъдат бродкаствани. Тоест, всичко, което е примерно ARP заявка, която да е DHCP и така нататък, всички пакети за машини, които не съществуват в мрежата в момента и така нататък, бродкаст пакети. Ясно? Така, Pairwise Master Key, принципно това е този key се използва за генериране на другите Pairwise Transient и Pairwise Groupwise Transient Key, като Master Key принципно се използва някакъв прост алгоритъм за извличане от Shared Key. Тоест, примерно, с някакво рандом число и така нататък. Тоест, Transient Key ви по принцип няма абсолютно нищо общо с Shared Key, по простата причина, че Shared Key е бил променен по някакъв начин. Ксовнат с това число, което ви е Pairwise Master Key или нещо друго. Разбирате, зависи от имплементацията на самия на самото АП. Така, какво ви се случва тук? Защо сме сложили Добре, трябваше да си погледна слайдовете. Принципно, това е за АП, не ни интересува. Ето, това също не ни интересува. Фък. Айде, не. 47. Така. Такип. Тези тук, защо не седна да си припомня нещата? Да. С... въпреки авторизацията, хората решават, че ще зарежат RC4 като шифър за криптиране на данните и минават на AES, който не е Stream Cypher, то е Block Cypher. И съответно, там идеята е, че принципно колкото ви е добър ключа, толкова добър ще ви бъде и блока криптирана информация. Обаче, важното нещо е, че имплементацията на VPA на практика прави ефектив key големината да е 85 бита, което означава, че вие колкото и голям key да си направите, самата имплементация го троши и usable нещото е 85 бита информация от този key. Всичко останало няма значение. Причината е само самата имплементация, т.е. как се използва ключа за генериране на блокове. Освен това, доста лесно по принцип се брутфорсват пароли. Т.е. ако имаме, да кажем, 12 знака парола, аз мога да взема само един единствен фрейм от вашата мрежа, wireless фрейм, и върху този фрейм аз офлайн да си правя brute forcing на паролата и да генерирам други фреймове, които най-накрая ще генерират фрейма, който аз имам в момента и с това нещо да получа паролата ви, която е като достатъчно малки, ще ви покажа ни тулове, нещата стават в рамките на минути. И много интересното нещо, 2010 година за VPA излезе една много готина атака, която се нарича дупка 196. Що 196? Защото съм минал на 196-та страница от стандарта. Така. Значи, идеята е, че тук можете девайса ви да детекне MAC address spoofing или промяна на данните по време на комуникацията и след което
как да го обясня това нещо? След като вие първоначално намерите един MAC адрес, не кажете, че не сте го намерили, и после намерите някой друг, който изпраща информация, друга машина, която изпраща информация с този MAC адрес, но има малко по-различни, да го наречем, пропъртите на пакета, които на който предава. По принцип, може да решим, че не wireless router ни може да реши, че това е спуфнат пакет. И да каже не, да го дропи този пакет. Обаче, тъй като не е много сигурен, едното нещо, което може да се случи е да все пак да го обработи този пакет и да ви генерира някаква грешка. Обаче, ако вие това нещо го правите с pairwise кюовете, т.е. комуникацията, която ви е Unicast, за комуникацията, която се случва по принцип broadcast, вие ще използвате Group Transient Key, Groupwise Transient Key. И Groupwise Transient Key няма да ви върне грешка за такова нещо. Тоест, когато вие пратите счупен пакет, той няма да върне грешка. Няколко пъти е така. Вие можете, всеки един, който върне грешка, означава със сигурност, че вие сте с счупен, че вие сте генерирали счупен пакет. Обаче, един, който не ви върне грешка, ще... грешно заходих това. Много съжалявам. Трябва да измисля това, дето го пише тук е така. Трябва да ви го обясня по лесен начин, защото не мога да... За другите неща си бях помислил. За тия не трябва да си помислях точно как да ви го покажа, защото аз го разбирам, ама... Не е малко сложно да ви го обясня точно това. Единият ки... Принципно проблема е, че единият ки се подменя през известно време. Не, така да го наречем. PLS кия ви се подменя. Обаче, GTK кия ви остава същия. Постоянно. И то GTK кия на практика вие може да го атакувате, защото той по-дълго стои непроменен. А повече данни се предават със същия ки. И както ви обясних с криптографията, колкото повече реюзваме един ки, го правим толкова по-лесен за счупване, по простата причина, че той почва да се отличава от другата част от сайфертекста. Ясно? И, да му наречим, че е така, защото не е 100% така атаката, но най-просто обяснено е това. Последните неща, за които трябва да си говорим, е проблеми с драйверите. И тук има с MAD Wi-Fi, което е, не си спомням кой беше производителят за тия LAN карти, wireless карти. Имаш един бъг, през който можете да направите Remote Root Exploit. И то не е на квад OS, а на FreeBSD. Не, да кажеш, че Linux не е, да кажеш, да, той по принцип несигурен, нови неща, така нататък е възможно. Другото много интересно нещо, DEFCON при 2 или 3 години беше, може би и повече, не си спомням, намериха един бъг, т.е. не, те го бяха намерили по-рано, просто го показаха на DEFCON. Бъга беше за Apple драйверите на macOS и тия хора успяха да онлат абсолютно всички MacBook-и. Да ги онлат. Remote, Root, Exploit. Без драйвера на OneCard. Освен това, с малко фъзинг, не пак рандом тестове, е възможно да счупите драйверите на различни wireless клиенти. Дали това ще бъдат лаптопи, дали това ще бъдат телефони, дали това ще бъдат, представете си, банкомати или нещо друго, няма абсолютно никакво значение. Важното е, че вие с малко фъзинг на практика може да счупите драйвера. И какво имам преди под това да го счупите? Не знам на колко от вас не се е случвало, wireless да забие. Ама да забие така, че наистина да ви се наложи да си ребутнете компютъра, да го оставите примерно 10 секунди изключен, не да го ребутнете само, и чак след това на този wireless да тръгне. Причината, в чипа по такъв начин е влязал един код, че той си лупи вътре и чипа друго не прави, освен да си върти този код. Такова нещо може да се случи и единият проблем на това е, че ще ви забие wireless. А другия проблем е, когато wireless-ите си прехвърлят информацията в kernel space и в kernel-а вземе, че ви забие цялата машина с този драйвер.
Това е възможно. Аз съм го виждал, пробвал съм го. Дори Intel не 2000 ли бяха, какви бяха... не си спомням какви бяха там wireless-те по-старите, преди ивалото. IPv2200. Тези имаха сериозен такъв проблем, при който ти можеш да краснеш няколко пакета и да дигнеш лода на машината до такава степен, че машината изобщо да не ти отговаря. Само заради wireless. Имайте го преди, това са проблеми в драйверите на wireless. Така, някакви въпроси? Добре, еми тулове само малко и ще си ходим. Така, Backtrack Linux е Linux дистрибуция, която по принцип идва преконфигурирана с доста неща, т.е. доста тулове за чупане на wireless мрежи. AirCrackNG се използва за кракване на Web и WPA пароли. Pirate е тул, който се използва за кракване само на WPA и WPA2 пароли. MDK3 е тул, с който може да чупите пароли и в същия момент да изпращате много интересни пакети, като например Deassociation пакета. От AirCrack пакета има един допълнителен пакет AirSniff, мисля, че се казваше, който ви дава възможност да подслушвате на практика пък контролните сигнали на wireless мрежите. Тези неща, що ви казвам? Защото вие можете да си вземете вашите кюве и да ги сложите, да ги тествате с Pirate, с MDK или с HashKill. HashKill е също тул, който на всичкото отгоре е писан от българин. С тези тулове може да се тествате паролите на вашите wireless, които слагате. Освен това, с AirSniff може да разглеждате, да мониторвате вашата система, вашите wireless, за какво се случва по тях и дали има някой друг, който по една или друга причина се опитва да ви атакува, т.е. да виждате промените, които са промени в различни технически пакети, които ви се изпращат, технически данни на wireless протокола. Kismet. Тулче за подслушване. Това пускате го, много готвен интерфейс, просто пускате го, избирате кой wireless искате да подслушвате и той почва и ви сторва цялата информация в едно PKP файлче и вие можете да го гледате това много спокойно. Или в PKP файлче, или на интерфейс и вие си го слушате. Wireshark, показах ви го, TCPDump е същото нещо. OpenWRT е firmware за wireless access pointи, който също идва с някои тулове преконфигурирани и ви дава възможност примерно да подслушате wireless трафика лесничко, направо на wireless рутерчето, на АП-то си. Има някакви марки wireless, които директно може да си пише, че поддържат OpenWRT и вие може да се свалите от сайта на OpenWRT firmware, да си го аплоднете и да имате тия функционалности на вашия access point, без да имате друг Linux в вашата мрежа. OpenWRT на практика е Linux. Backtrack е също Linux. Така, Pirate, MDK-то, аз искам едно домашно да ви дам за следващия път. Това домашно е, искам да си инсталирате някакъв тул, без значение какъв, и да ми снифнете контролни пакети на wireless и да ми ги пратите. 3-5, не ми пращате повече от 20. Това искам от вас. Netsec, Юхубис, знаете домашните, до следващия път. Let's see.